Убитите босове. Димата Руснака, книга 7. Димата Руснака. Дързък, опасен, нетолерантен, брутален, Димата Руснака заема позициите си сред известните лица от българския андерграунд. Без стремеж да е харесван, без амбиции да е популярен, той намира своето място сред босовете в страната. Бизнесът му не е проспериращ, целите му не са свързани с достигане на забележителни успехи. За сметка на това обаче се старае да властва, и да е винаги в центъра на вниманието. Име – Дмитрий Русевич Минев. Дата на раждане – 19.6.1965 година. Месторождение – Пенза, Русия. Човекът с няколко гражданства. Дмитрий Русевич Минев е роден на 19 юни 1965 година в град. Пенза, Русия, откъдето е и прякорът му Руснака. Идва в България след началото на демократичните промени. Баща му Руси е военен пенсионер, работил в люлинския река на БКП майката. Вера също е член на БКП, съветска гражданка, работи в енергокомплекс. Брат му Алексей е бивш екскурзовод в Балкан турист. Роснака завършва техникума Вилхелм Пик в София, специалност топлинна и хладилна техника. На 1 юни 1985 г. постъпва в Донси, звено 7 в завод Антон Иванов и работи там една година от 1987 до 1991 година, живее в САЩ след бягство от България заради дело. Там основава фирма TMG за търговия с сладки. След връщането си в България се установява на улица Г. Дражев, 23 в столичния квартал Люлин. В началото на 90-те години Дмитрий Минев заминава за Чехия да краде коли, за да не лежи в затвор в България. През пролетта на 1991 г. той вкарва през аерогара София на своя име два автомобила – Мерцедес и Фиат, като плаща митото им. За този внос обаче започва разследване срещу него. Руснака разбира и купува от някой си Веско в София паспорта на Николай Чивчибашев от Карлово. На 5 юни 1991 г. Дмитрий Минев подава молба декларация за издаване на паспорт със своя снимка и самоличността на Чивчибашев. Така служителката Джорджанова в Мевере му издава международен паспорт номер К2 676 865. На 20 юни Руснака напуска България със същия документ през ГКПП Калотина. В края на юни 1991 година той влиза в Чехия през ГКПП Диновац с фалшив чешки паспорт на името на Франтишек Крота и веднага се включва в голямото крадене. Местната полиция по-късно събира данни, че е задигнал първия си автомобил на третия ден след като пристига в Прага. В следващите три месеца до ареста Минев многократно преминава границите с паспорта на името на Франтише Крота със своя руски паспорт, с истинския си американски и с един фалшив на гражданин на Съединените щати, с който се здобива по-късно при обир в Прага. При обиск след ареста у Руснака е открит и паспорт на името на Георги Петров Минев. Номер 0134072, но с негова снимка и държавен печат. По това време Дмитрий Минев се занимава с кражби и не е толкова известен в подземния свят. По това време живее в България на улица Г. Дражев 23 в столичния квартал Люлин. Минев получава първата си присъда 3 години условно, за фалшифициране на пари през 1985 г. в търговище. Две години по-късно го осъждат в София на 3 години и два месеца ефективно за измама и незаконни сделки с валута. Затова на 24 март 1988 г. той бяга в Триест, където иска политическо убежище. Явно го получава, защото няколко месеца по-късно вече е в САЩ, където се здобива с гражданство. Там учих и създадох фирма. Обяснява Роснака пред чешките криминалисти. Дмитрий Минев живее в Прага под найем в апартамента на господин Смола, нает от на Васил Пенчев. В квартирата спят още Кършев и Атанасов от бандата. Групата ползва с фалшиво пълномощно Volkswagen Golf, откраднат в Рим от Румолочелини, както ще се окаже по-късно. Българската банда вилне е в цяла Западна Европа, но трафикът се координира от Карамански, а автомобилите напускат Чехия през различни гранични пунктове. Само на ГК ПП на ход са задържани стоян Василев с откраднат Volkswagen Golf, Иван Костов за Ауди, задигнат от германец. Димитър Киндеров с Фолксваген Джета на немски гражданин Георги Георгиев с Фиат Типо. На ГКПП Еворина Сланчия на италианец е заловен Иво Георгиев, а на Долни дворнище Ангел Маринов с друг краден автомобил. Общо задигнатите коли по-късно са оценени на 6 милиона 723 863 чешки крони. Името на Дмитрий Минев нашумява покрай Иво Карамански. Двамата са арестувани заедно в Чехия, след което замразяват отношенията си. В свободното си от кражби време Георги Стоянов от групата изнасилва Зозана Кракавцова в автомобила и до станцията на метрото в Прага в малките часове на нощта. Доказана, но само от чешката полиция, е кражба на Руснака от 9 август. Той разбива Ауди 80 с номер 82172 на улица Политически Везни и открадва от куфърче паспорта на американеца Франк Микулин търговски представител в Чехия. Вечерта на 6 септември Руснака е задържан от капитан Мирослав Сметана, докато разбива Volkswagen Golf в центъра на Прага и му показва същия паспорт, но със своя снимка. После му предлага 10 000 германски марки подкуп, за да го пусне, но полицаят е непреклонен. От близо месец чешката полиция подслушва домашния телефон в квартира в центъра на града, наето от Иво Карамански. При обиск в жилището е намерен незаконен пистолет марка Прага с номер 101 Самият Карамански разбира за акцията заради първите арести и опитва да се измъкне. Той е задържан на летището в града малко преди да напусне Чехия. Останалите 23 от групата са арестувани на различни ГКПП в квартири в Прага. Всички кръци са хванати с изпилени ключове, отвертки и всевъзможни инструменти за кражби на автомобили. Те не скучаят нито за миг, след арестите се оказва, че на два пъти са обрали до Шушка дори апартамента на хазяйна си Мирослав Смола. Първият удар е на 6 септември. Тогава задигат 4 фотоапарата, телевизор, видеокамера. Българското следствие ще оцени плячката на 34 964 лева. Само 6 дни по-късно бандата отново нахлува в жилището и този път буквално го опосква. Излизат с общо 74 различни вещи. От хладилна чанта, през гумени чехли, кутия за шах, парцали за бърсане на прах, пижами, чорапи, дървени за качалки, шорти до четка за зъби, за близо 10 000 лева. Руснака е обвинен в три кражби на коли за общо 960 000 лева и на вещи за тях от още 15 000 лева. Рослан и Васил Пенчев, също за три автомобила, но за 880 000 лева плюс вещи за 12 000 лева. Кършев, за две коли за 580 000 лева и вещи за 11 000 лева. След близо година в ареста в Чехия, 24-мата българи са експулсирани с са самолет в родината си. В България делото се разделя, понеже разследващите не успяват да докажат връзката между мулетата, заловени по границите с крадени автомобили и боса Карамански. Така делата срещу тях са отделени от това срещу Иво Карамански, Руснака, Иван Кършев, Рослана Танасов и Васил Пенчев организатора и кръците. На 30 юни 1992 г. в 9.40 часа Карамански се явява на разпит в следствието в София. Не се признавам за виновен по нито един пункт от това обвинение. Не си спомням дали по това време съм бил на територията на Чехословакия, но мисля, че не съм бил до задържането в ареста в Чехия, не познавах лицето си име Иван Кършев. Желая очна ставка с него, за да се убедите, че не ме е познавал към момента на извършването на тези кражби на леки автомобили. И продължава. Що се касае до останалите три лица, Дмитрий Минев, Рослан Атанасов и Васил Пенчев, ги познавам от София от преди това. През лятото на 1992 г. един по един започват да освобождават групата от ареста. Началото на Дмитрий Минев в бизнеса. Името му нашумява покрай Иво Карамански. След ареста в Чехия Роснака се отделя от Карамански. Забърква се в друг инцидент. Заедно с Маргина и Димитър Джамов участва в престрелката в ЖК Дружба през 1994 година. Отново с тях излиза зад граница. Появява се по-късно след оттегляне на обвиненията. Дмитрий Минев Руснака има участие в 12 фирми, Димиавто, Дмитрий Минев, ЕТА, Изимани, ООД, Security Insurance Company, СИК, Intergroup and Partners. Кардинал ЕООД ЛЕМ 69 АТ Майер ООД Олимп 94 Омега 93 ООД Тигра ООД Фастком ООД Акционер Ф е Интергруп от януари 1995 година. В началото на 1995 година фирмата му, Кардиналма, ЕООД е ООД надзорник на СИК. Дмитрий Минев е обявяван многократно за издирване, регистриран за рекет, измама, Фалшифициране на документи и има условна присъда. Той става известен заедно с Красимир Маринов Маргина, около така наречения гангстерска война през 1993-1994 година. Тогава Мевере ги обявява за издирване и те заминават за чужбина. Димата Роснака и братята Маргини стават съдружници, а по-късно и верни приятели. След връщането си в България заедно с младен Михалев Маджо и румен Николов Пашата, създават охранителната фирма СИК, която по-късно става застрахователна компания. През 1998 година обаче им е отнет лицензът за застрахователна дейност. Същата година са внесени промени за фирмата Изимани ООД, като от нея излизат Руснака и Красимир Маринов Маргина. През 1999 година Руснака излиза и от акционерното дружество Intergroup and Partners където е прият за съдружник през 1996 г. От управата излизат и Младен Михалев, Маджо, Венцислав Стефанов, Красимир Маринов, Големия Мартин, Милчо Бонев и Стоил Славов. След разпадането на групировката СИК, Роснака е неизменно до Големия Маргин и брат му Николай. В началото на септември 1996 г. групировката проявява интерес към Балканкар Холдинг. Руснака е акционер е в Intergroup and Partners от януари 1995 година. Той излиза от нея през 1999 година. Тогава от управата на фирмата излизат и Младен Михалев Маджо, Венцислав Стефанов, Красимир Маринов Големия Маргин, Милчо Бонев Баймиле и Стоил Славов. Вписани са Таня Кукенска и Албена Миткова, изпълнителният директор е Румен Николов, пашата, в началото на 1997 година. Дмитрий Минев си прави еднолично ООД кардиналма. От 1995 г. действа и ЛЕМ-69 АД, откъдето три години по-късно излиза Дмитрий Минев Денчо Златанов, Николай Маринов Малкия Маргин и Мирослав Александров. Членове на съвета на директорите стават Асен Багашев и Славка Симеонова, а председател Любомир Попантонов на 22 юли 1998 г. Софийският градски съд внася промени за застрахователното дружество СИК, според които дружеството на Дмитрий Минев, кардинал ма, е заличено като член на надзорния съвет. Руснака става едноличен собственик и на създаденото през 1996 г. дружество Тигра, откъдето през септември 1999 г. излиза Младен Михалев. В края на 1997 г. Руснака отново прави фирма с Красимир Маринов, Fast.com, ООД за заведения, рехабилитация и организиране на състезания, автосалони и оказионни къщи. Съдружник им е и Райчо Райков. Съдружник в фирмата става Любен Пехливанов на мястото на Роснака и Маргина, когато те я напускат през 1999 година. Приятели, съдружници, врагове. Дмитрий Русевич Минев тръгва от силовите бригади на ВИС-1 в началото на 90-те години. След разделянето на групировката на две части, ВИС и СИК, той минава към втората, заедно с младен Михалев Маджо, Стоил Славов, бившата барета Румен Николов Пашата и бившият борец Красимир Маринов Големия Маргин. В периода на силовото застраховане Руснака отговаря за районите около София и тези по Южното Черноморие. След отказването на лиценз на Сик Юнион Инс през 1998 г. групировката формално се разпада. Руснака се ориентира към крилото, в което е Красимир Маринов Големия Маргин и брат му Николай Маринов Малкия Маргин и Милчо Бонев Баймиле. Другото крило е оглавявано от младен Михалев Маджо през 2000-та година. СИК разделя окончателно сферите на бизнеса си. За Руснака, братята Маргини и Баймиле остава търговията с коли и хотелите по морето. Румен Пашата официално излиза от този кръг и започва чист бизнес. Другото крило от групировката СИК е оглавявано от младен Михалев Маджо. Руснака е сред лидерите на криминалния свят още от началото на 90-те. От периода на бухалките, рекета и кражбите на автомобили на бригадата на борците и последвалите ги силови за страхователни компании, които бележат българския преход. Бригадата на борците става известна на обществото през 1992 година след като нейни представители отвличат бизнесмен в бургаското казино Космос. Иначе в подземния свят авторитетът на нейните членове бързо започва да нараства няколко години по-рано по край магистралните грабежи и трафика на крадени коли от Западна Европа. В началото в бригадата са станалите по-късно непримирими врагове Иво Карамански, Васил и Георги Илиеви, Младен Михалев Маджо, Красимир Маринов и Димата Руснака, Димитър Джамов. До средата на 1993 година някои от тях дори имат съвместни фирми. В края на 1993 г. в разгара на така наречения гангстерска война от едната страна застават хората на Карамански, а срещу тях бригадата на борците на Чело Маджо, Красимир Маринов Маргина, Димата Роснака и Димитър Джамов. Васил Илиев запазва неутралитет. Конфликтът тогава възниква заради рекета на малкия и средния бизнес, но по-късно самият Карамански признава, че основният проблем е бил кой да контролира пратките с петрол по време на югоембаргото. В този момент по се по-късно група си кръсте под крилото на мултигруп и бързо започва да трупа пари от нелегалния износ за Югославия. Румен Николов пашата също се числи към групата на Маджо, Стоил Славов, Големия Маргин и Роснака. В средата на 1994 г. Васил Ильев прави за страхователната компания ВИЗ-2 като трансформира охранителната си фирма. В края на същата година Младен Михалев Маджо, Румен Николов Пашата, Красимир Маринов Маргина, Дмитрий Минев Руснака и Милчо Бонев правят конкурентна застрахователна компания СИК. Следват сблъсъци между силовите бригади на Висаджи и Сикаджи, а през април 1995 г. е застрелян босът на Вис Васил Илиев. Поли Пантев също е поредният ликвидиран кадър от СИК. Тогава СИК взима надмощие в силовото застраховане, докато Вис укрепва под ръководството на Георги Илиев. През 1996 г. Маргина и Роснака влизат като равноправни съдружници в Intergroup End Partners. Това е економическата структура на СИК, чиято основна дейност – е свързана с търговията с горива. До тогава в нея са Младен Михалев, Милчо Бонев Баймиле, Венцислав Стефанов, Румен Николов и Стоил Славов. През 1998 г. вътрешният министр Богомил Бонев успява да прокара промени в закона за застраховането, вследствие на които силовите застрахователи не получават лиценз. Така те са принудени да прехвърлят дейността си към други компании. Междувременно натрупаните пари са инвестирани в хотели, заведения, производства. Дори на пръв поглед изглежда, че силовите групировки са започнали да легализират бизнеса си. В бившата СИК винаги са се делели на групи, като се изключи основният им бизнес – за страховането и Intergroup and Partners. Самостоятелно всеки един от тях има и друга дейност. Името на Дмитрий Минев се появява като собственик в няколко фирми. Това обаче не означава нищо, защото след 1998 година Сикаджиите започват да прехвърлят бизнеса си през офшорни компании или на доверени лица. Така, например, Дмитрий Минев и Големия Маргин влизат във фирмата за чистота, която има концесия за почистване на някои квартали в столицата. Това те правят през фирма Fast.com, където са съдружници, но две седмици след придобиването на 31 на 100 от Волф 96 излизат и поставят на свое място свои хора. Със сигурност може да се каже, че хора от групировката имат сериозни позиции в почти всеки печеливш бизнес. В края на 90-те години части от бившите силови структури започват да завладяват пазара и трафика на наркотици в България. Близкият до Вис Мето Илиянски и близкият до Сик Поли Пантев си разделят пазара. Това статукво е нарушено след убийството на Поли Пантев на остров Руба през 2001 година. От тогава до сега непрекъснато се водят войни за надмощи. Поради тази причина групите, които се занимават с трафик на дрога, непрекъснато търсят покровителство или от страна на бившите сикаджи, или от страна на бившите Висаджии. Обработка BTR да предатър 2020 боят в Тескрим. Началото на враждата между групировките. В пресата се тиражират всевъзможни слухове за причината на големия побой в спортния комплекс на каратистите Тескрим. Най-екзотичната версия гласи, че борци и каратисти са се били за електронно устройство за неутрализиране на аларми на автомобили. Едно. Истината е, че причината за нападението е стар дълг на син на служител в мултигруп, върху който кредиторът налага чудовищни лихви. Борците защитават длъжника, а каратистите – заемодателя. И все пак боят в Тескрим е само повод за саморазправа между двете групи, които натрупват силно напрежение помежду си в месеците преди инцидента. Но ето как започва всичко. Георги Михайлов е роден на 18 юни 1949 г. в Пазарджик но в началото на 90-те вече живее в дружба и работи във фирмата Арестрейт на Мултигруп. До 1989 г. е бил треньор по тежка атлетика в ЦСК. През 1994 година синът му Иван е на 24 г. Футболист първо играе за ЦСК, после за Родопа, Смолен. През есента на 1992 година Иван Михайлов решава да захване бизнес и по-точно продажба на зеленчуци на пазара до черквата СВ 40 мъченици. Искахме да продаваме с един мой приятел, но нямахме пари за да купим стока. Ще си спомни по-късно Иван, предследователя. Накрая говорих с Огняна Рангелов, баща на приятелката ми Милена. Той се беше пенсионирал и имаше пари на куп. Той ми даде 12 000 лева на 30 септември 1992 г. с оговорката след месец да му върна 14 000 лева. После започваха да текат 8% лихва върху сумата. Двамата подписват писмен договор. Но до 15 март 1993 г. Михайлов не връща парите. Междувременно започват споровете за сумата, тъй като заради голямото закъснение Рангелов си начислява лихви. През октомври 1993 г. кредиторът се свързва с Иван Кемилов от охранителната фирма на каратистите ЦБР и му казва, че сумата вече е 150 000 лева. Кемилов иска 30%, 45 000 лева, за да посредничи за връщането. И след като получава утвърдителен отговор, се обажда на Иван Михайлов, длъжника, и му казва, че срокът му изтича на 13 ноември. Вече притиснат по-сериозно, Иван се оплаква на баща си Георги. Два дни по-късно, на 15 ноември, родителят споделил за изнудването с Димитър Джамов, който тогава работел като охрана в Омега-93. Михайлов ги потърсил, защото имал с тях договор за охрана от 1 октомври 1993 г. Така Джамов и Михайлов баща се оговорили да отидат заедно в Тескрим на 16 ноември, за да изгладят случая, се обяснява в следственото дело. Димитър Джамов. От дясно, е сред главните герой в в Тескрим. Според документите в ранния следобед на 16 ти Джамов, се обадил по телефона на Руснака и му казал да събере хора. В това време Руснака бил в кафене Атол с маргините Мошев и Пелостоев. Голямата група борци, обаче, е дислоцирана пред кафе интрига на булевард. Витоша. Групата пристига около 17 часа пред Тескрим. Първо влизат Джамов и Михайлов. Останалите ще твърдят пред следователя, че, както са били отвън, са видели през прозореца хората от спортния център да се държат заплашително към Джамов и Михайлов. Затова нахлуват, като малкия маргин вика, никой да не мърда, някой има ли уражие. Борислав Цветков от групата на каратистите отговорил утвърдително и посочил пистолета си в кубур на кръста. Малкия маргин му го взел, в това време на хлули и другите и започнало масово сбиване, което продължило 5-10 минути. Историята се потвърждава и от разказа на Михайлов баща. Още преди да започне боят, Джамов ми говореше: Нали се бяхме разбрали, че на спортисти не трябва да се посяга? Защо сте поступили така? Какво правите в офиса му, като знаете, че този офис се охранява от нас? В това време се събраха 5-6 души от Тескрим около нас. Влезе един доста пълен, пъпчив с бръсната глава, създаде ми впечатлението, че влиза нарочно, за да предизвика скандал. Иван от Тескрим извади лист и каза, че го интересува сумата от 150 000 лева. Тогава Джамов го попита, защо гледаш тази цифра, а не цифрата 12 000 лева? Точно в този момент вратата се отвори с трясък. Нахлуха минимум 10 човека, явно познати на Джамов. Всеки един от тях се насочи към човек от Тескрим. Протегнаха ръце към поясите им, явно предполагаха, че носят оръжие. Повалиха ги и ги стъпкаха още с влизането. Бяха като лавина. От пояса на дебелия извадиха пистолет и го удариха по главата с думите «Защитници!» А носите оръжие, така ли защитавате хората? В това време не мога да кажа точно кой ме повали на бюрото, като бях хванат отзад за гърлото. Чух, че Джамов, който беше отвън, викаше «Изведете Михайлов! Изведете Михайлов!» Двама-трима от хората на Джамов скочиха на бюрото върху този, който ме държеше. Усетих, че вратът ми се пълни с кръв и ръката на този, който ме държеше, омекна. Тогава бях изведен навън. После по пътя извън комплекса Джамов ме посъветва да потърся от шефа на нашата фирма, Арес Холдинг. Димитър Иванов охрана за известно време, което историх. После никой не ме притесняваше. При боя най-тежко са бити Слави Бинев и Борислав Цветков. Вторият се свестява 10 минути след инцидента. Закаране в мас, контузии, рани по главата, счупена лопатка на рамото. Разказва, че нападателите са бивши спортисти са с щупени уши. Слави Бинев дава първите си показания около 20 часа в деня на боя в Пирогов. Пред оперативен работник Цветков той разказва, че след боя на околовръстното борците са му дали пари за такси. Посочва, че сред биячите са били Пело, Маргина, Димата и Джамов. Според документи по делото Бинев е със съмнение за контузия на мозъка и за щупване на основата на черепа в дясната средна черепна ямка. Пет разкъсани контузии рани в тила. Той категорично отказва да остане на лечение в болницата показание срещу Димата Руснака. Слави Бинев дава първите си големи показания в 16.15 часа на 19 ноември 1993 г. предследователя е Христо Бочанов от 6-та районна следствена служба. 2. Разговорът продължава час и половина. До 17.45 часа. На 16 ноември 1993 г. бях в Тескрим. Към 17.15 часа бях в офиса на вестник Самурай в същата сграда. Дойдоха колеги и казаха, че нахлуват много хора и влизат в офиса на ЦБР. Аз стигнах, тичайки там, и видях, че пред вратата има множество хора. Тези, които познавах, бяха Коко Семерджиев, Христо Джамбов, Гелето Ангел и Емил Машев. Те са от групата на борците. Не се занимавам с разпределение на територии. Тъй като лично ги познавам, ги попитах какво има. Конкретно към мен не е имало заплахи, но към ЦБР да тъй като аз съм наемател на комплекса, веднага влязох в офиса, избутах човека, който седеше на вратата и видях, че всички са налягали на земята и над тях бяха насочили пистолети и ги биеха. След като ме забелязаха, Димата Роснака извика, ето го инициатора. И цялата агресия се насочи към мен от всички с прикладите на пистолетите. Слави Бинев е сред основните пострадали в побоя на 16 ноември 1993 г. Чувах да се крещи, убийте го, Убийте го. Ние сме властта. Ние държим цяла България. Цяла България ни плаща. Ние държим силата. Ние взривяваме. Въпреки че бях целият в кръв, аз успях да разпозная малкия, големия маргин, димата огнян и аз съм изгубил съзнание. Направи ми впечатление, че вътре имаше един добре облечен и е бил с че не го познавам лично. Нападателите бяха въоръжени с пистолети, метални пръти. Димата беше сризница. По време на боя съм изгубил съзнание. После ми казаха, че са ме влачили за краката. Дойдох в съзнание в една нива, червеникава, заедно с мен имаше около пет човека. Спомням си, че нивата я караше малкия Кършев. По едно време свърши бензинът при Драгалевци и ме прехвърлиха в Мерцедес. Вътре в Мерцедеса беше Пелопеловски, мисля. Там ме качиха преди простор. Хижа простор. И ме смляха окончателно. Не знам какво ме спаси. Може би, че колегите са действали бързо искаха да ме карат до София. При Драгалевци аз изкочих и взех такси. Готов съм да разпозная всички, които упражниха насилие върху мен. Цялата акция си обяснявам като акция за сплашване, тъй като самата асоциация, Асоциация защита, е създадена за самозащита от престъпността. Тя е срещу всички, които погазват законите и се опитват да купят за стотинки бивши величи от спорта и да ги въвлекат в престъпните си планове. Относно намерение Динамит, след боя в офисъв, Тескрим е намерен експлозив. Аз разбрах, че намерението им е било да вдигнат всичко във въздуха и съм сигурен, че те са го оставили. Точно седмица след първите показания, на 26 ноември, Слави Бинев и Борислав Цветков пускат жалба до прокуратурата. На 16 ноември 1993 г., след обед около 17 часа в спортния комплекс Тескрим, беше извършено нападение. До сега нищо не е направено разпознахме част от нападателите, участвали в побоя, но не се вземат никакви мерки спрямо тях, а те продължават своите провокации. В побоя участваха Маргините, Руснака, Джамов, Кършев, Машев, Огиде Паскала, Кучето. Моля да вземете необходимите законови мерки. Свидетели твърдят, че по време на нападението от офиса изчезнал плик с 300 000 лева. Като кръци посочват Джамов, Руснака и Маргина. На 30 ноември 1993 г. Слави Бинев отново дава показания пред следователя Христо Чубанов. Първо в стаята видях димата и двамата маргини. Огнян Траянов и още едно момче, нисичко, с черна коса, което не познавам, но беше от най-активните. Когато тръгнах да влизам, с мен влязоха Джамов, Машев и още един възрастен човек, когато не познавам, но беше с шлифер, прошарена коса и мостаци, също прошарени. Димата бих го познал по всичко и най-вече по лицето и тялото. Има кръгло лице, сини очи, руса коса, но вече поорадяла, сресана нагоре, късо подстригана, има присмехулно изражение, тънки устни, има широк врат на спортист, по-нисък е от мен, тежи около 75 кг. Лично той беше с пистолет, автоматичен, и дори с него ме удари много пъти по главата и най-много потила. После ми казаха, че ме е удрял и с палка. Той и оня дребният, когото не познавам, но около връсното шосе искаха да ми щупят краката. Също и Митко Джамов и огнян Траянов. Големия маргин го познавам отдавна от Вив. Той има обикновено лице, сини очи, права коса. Обикновено я носи дълга и не я реши. Той е много дребен, около 1,60 м, тежи 50-60 кг и има фигура на спортист. Ушите му са смачкани, защото е бивш борец. По принцип много говори и е от хората, които вдигат аларма. Той има определено голяма глава. Той беше от най-активните, като куче тичеше и биеше всеки, беше въоръжен с пистолет и от него получих много удари с пистолета, т.е. с дръжката. Малкия е Маргин го познавам не много отдавна. Той е по-висок от брат си с черна дълга коса, с продълговато лице, леко смуглест, тъмни очи, високи около 170 см. Тялото му е като на брат му, а е слаб и бих казал симпатичен. При нападението той думкаше всички по главите и после разбрах, че това е бил пистолетът на Боби Цветков. Димитър Джамов го познавам от казиното на хотел Плиска. Там беше охрана. Той е с кръгло лице, прогресивно оплешивяващ, но тогава беше с шапка, беше с пистолет и го показваше на всички. Беше с кафяво кожено яке, дългичко. Висок е 180 см, около 80-85 кг валчесто лице, тъмни очи, няма много отличителни белези, освен оплешивяването. Мисля, че е около 30 г. има фигура на спортист и ушите му са сплескани като на борец. При нападението той беше отвън на офиса. Когато аз тръгнах към него и първият ми въпрос беше насочен към него, защото веднага го познах, той просто не ми каза нищо и ми обърна гръб. Тогава аз влязох в стаята или по-точно се опитах да вляза, защото някой я подпираше отвътре. Тогава Джамов и Емил Машев налетяха върху мен и ме изблъскаха към офиса. Джамов, след като ме вкараха вътре, не си го спомням вече добре, тъй като вече започнах да губя съзнание, след това го видях на околовръсното шосе, когато се опитваха да ми счупят краката. Тогава съм изгубил съзнание. Емил Машев го познавам не лично, а от това, че е идвал преди в Дескрим на професионалните битки. Той е висок, доста по-висок от мен, около 190 см, над 100 кг, с кулесто лице, ходи късо подстриган, косата му е тъмно руса, здрав врат, набито тяло, той е бивш борец. Той беше един от хората, които веднага налетяха, след като отворих вратата, и беше един от хората, които, така да се каже, ме пазиха при отвличането и от които най-много изядо в бой. Той през цялото време ми обясняваше, че животът ми е свършил и сега щял да ми види сметката. Беше въоръжен, но не мога да си спомня с какво. Слави Бинев прави и разпознавания по албум с снимки. На първия лист на снимка номер 3 Бинев разпознава димата. На снимка номер 4 неизвестен извършител. На снимка номер 6 разпознава Пело Стоев. На втория лист снимка номер 4 разпознава Джамов. На третия лист снимка номер 2 Машев. На четвъртия лист снимка номер 1 Големия Маргин. На 2 декември и Алексей Кирвиков от групата на каратистите разказва за инцидента. Големия маргин ме удари с пистолет в главата и ме накара да легна по очи на пода. Пеш на два пъти в очите с шпицарки. Получих още удари с пистолет по главата, шутове в главата и умруци по главата и трупа. Димата викаше, какви сте вие, бе? Каква е тая асоциация? Джамов удари Боби с пистолет по главата. А Пело започна да горите в лицето, а пък Маргина скачаше по раменете му. Погледът на Боби се изпразни, той се свлече на земята, а по стената зад гърба му остана кървава следа. Боби беше проснат до стената и беше в безсъзнание, чуваше се да хърка, беше си глътнал езика. След като ме вкараха вътре, вече не си спомням добре, тъй като започнах да губя съзнание. Лично мен по-възрастният Маргин ме удари с пистолет по главата и после ме риташе, като се беше качил на бюрото. Имах порезни рани по главата от ударите с пистолета. Джамов извика, до кога ще се разправяме с тая асоциация? Първото, което си спомням, след като влязох вътре, е, че почувствах много силен удар от нещо желязно в главата. Насреща ми беше Пело, който ме държеше за ръцете и ми удари глава в лицето. Почувствах силна болка, веднага потече кръв. На 15 април 1994 Габинев дава последни показания, в които продължава да поддържа обвиненията и разказва повече подробности за втората част от боя до околовръстното шосе. Димата беше с палка и с пистолет, и също ме удряше по главата. Побой ми беше нанесен и от Петко от Ямбол, който в момента е дясна ръка на младен Михалев. Огиде дебелия ме държеше за краката, а Петко с едно желязо ме удряше също по краката. Бях обут с високи бутуши, със стабилна подплата. И това ме спаси да не ми щупят краката. Впоследствие научих, че при влизането ми в стаята на ЦБР първоначално отзад ме ударил по главата Митко Джамов. По време на боя изпаднах в безсъзнание, като последното, което помня, е, че бях на земята и димата извика: Грабвайте го!. Малко преди простор колата спря по пътя, отби се на банкета и огида Белия ме изкара от колата. При нас спряха три, четири коли, които са ни следвали през цялото време. Блъснах Петко и побягнах по склона надолу. След 30-40 мъ ме настигнаха и ме върнаха обратно. Огнян ме хвана за краката, някой за ръцете, а Петко започна да ми нанася удари по краката с желязо. Побоят беше от порядъка на минута-минута и нещо. В един момент при нас дойдоха Митко Джамов и Димата и ситуацията рязко се измени. Все едно нищо не е станало. Димата ми каза. Успокой се, станала е грешка. Дай да оправим нещата. След това се обърна към другите и каза. Закарайте го някъде, за да си хване такси. След това ме качиха в Мерцедеса. Пропуснах да кажа, че при свалянето ми от Мерцедеса, Петко от Ямбол дръпна от ръката ми гривната. С Мерцедеса пътувахме до едно площадче и там ме оставиха. По пътя Пело ми предлагаше да оправим нещата, като ми дадат пари. Отговорих му, че нищо няма да оправяме. След това слязох от колата, взех едно такси и си отидох вкъщи. В дома ми дойдоха хора от Тескрим и ме закараха в Пирогов. Обвиненията срещу нападателите. На 29 ноември 1993 г. Две седмици след побоя следователят Димитър Ганев от 6-та районна следствена служба нарежда да започне издирване на побойниците. На постоянните им адреси обаче не е намерен никой и неизвестно защо те са обявени за общодържавно издирване, всъщност чак на 25 февруари 1994 г. с бюлетин номер 39 на столичната полиция. Твърде късно е. 3 Джамов излиза от страната с истинския си паспорт е 1 119 726 през кулата на 11 февруари 1994 година. Първоначално разследващите не успяват да установят как е напуснал България Руснака. Скоро разбират, че той пръв заминава в чужбина през аерогара София още в средата на декември 1993 г. Мевере тогава не знае какви паспорти има Минев. Нищо, че само по чешкото дело ползва най-малко пет. На адреса на родителите му в столичния квартал Люлин започват да се получават картички от приятелката му Ирена от Нью Йорк. Скоро става ясно, че Роснак е напуснал страната с полет с прекачване към Канада, а оттам се е прехвърлил в САЩ. Разследващите дори не знаят, че той разполага средовен американски паспорт. Красимир Маринов и Дмитрий Минев заминават заедно в чужбина, за да избегнат ударите на правосъдието след побоя в Тескрим, съпругата на Маргина Мария твърди пред полицията, че не е виждала мъжа си от нова година. По същото време се получава оперативна информация, че Джамов и Маргина са заедно в Солун. Образувани са прокурорска преписка 3497 върху 1993 и следствено дело 11 1994 година. Първоначално срещу неизвестни извършители за това, че на 16.11.1993 г. в спортен център Тескрим на Искърско шосе 2 е извършен въоръжен грабеж на 300 000 лева, придружен с сила и заплаха. Джамов е обвинен по член 199, член 325 и член 29 от НК. Грабеж и хулиганство в условията на опасен рецидив. Руснака и големия маргин по член 199 и член 325 от НК грабеж и хулиганство. Николай Маринов по член 198, член 325 и член 339 от НК грабеж, хулиганство, незаконно оръжие. Емил Ангелов Мошев, член 325 от НК хулиганство. Пело Стоев, член 199, член 325, член 29 грабеж. Хулиганство в условията на опасен рецидив. Установява се, че в боя са участвали още Огнян Траянов Дебелия, Златко Славов Кучето, Коко Семерджиев, Кирил Барбутов, Иван Кършев, Райко Паскала, но срещу тях не са повдигнати обвинения. След инцидента полицията намира на място две шашки амунит, всяка по 200 г, 4 капсул детонатора, 150 см огнепроводен шнур и 2 километрични часовника. Каратистите казват, че са на борците а борците на каратистите. Според справка по делото Джамов е осъждан на 24 месеца затвор на 30 ноември 1988 година от Военен съд за кражба по член 195, али не е едно, та 4 и 5 от НЕКА на 14 ноември 1994. Джамов попълва имотна декларация, в която посочва 20 000 лева приход от найеми и хонорари и гарсониера Лукс в Красна поляна. На негово име не се води автомобил. Руснака пък представя характеристика от дом съвета в Люлин от юли 1994 г. Димата израсна пред очите ни и имаме пълно основание да твърдим, че е добър син. Отнася се много внимателно и грижовно към родителите си. Помага им, грижи се за тях и не жали сили и средства да ги подпомага. Със съседите е вежлив и внимателен. Имотната му декларация е също 14 ноември 1994 г. Руснака не притежава пари, имущество и МПС. В декларацията на 14 ноември 1994 г. маргина обявява 15 000 лева от найеми и хонорари, няма жилище, нито автомобил. Руснака и Маргина имат законни разрешителни за носене на оръжие на името на фирма Кранцлер. Наочните ставки бити и биячи стават приятели. 4. Разследването окончателно се срива в последвалите очни ставки на главните действащи лица. 20 октомври 1994 г. 14.10 часа. Слави Бинев, Дмитрий Минев, руснака. Селб. Познавам лицето, което седи срещу мен. Казва се Дмитрий Русевич Минев. Виждали сме се по заведение. С него нямам роднински връзки и особени отношения. Р. Познавам лицето, което седи срещу мен. Това е Слави Бинев. Познаваме се от две три г. Отношенията ни са хладни. Следователят към Слави Бинев. Какво е отношението на Дмитрий Минев към събитията от 16 ноември 1993 г. СЛБ мина доста време от инцидента. Дмитрий и неговата фирма имаха да решават един проблем с охранителна фирма ЦБР. По-късно се разбра, че проблемът е във връзка с някакъв бивш спортист и сина му. Не помня точно свързан с някакви пари, които фирмата трябваше да вземе. Подробности не мога да посоча. На 16 ноември 1993 г. около 18 часа момчетата от комплекса ме потърсиха в офиса на редакцията и ми казаха, че става някакъв инцидент. Тогава аз отидох към стаите на фирма ЦБР, във външната стая имаше налягали хора от фирмата и други, които ги биеха. Имаше и други лица, които вече не мога да си спомня. Влязох във вътрешната стая, видях, че също се биеха във вътрешната стая видях димата. Доколкото си спомням, беше облечен с черно кожено яки и дънки. Не мога да посоча дали беше въоръжен, поради факта, че мина доста време от тогава. Опитах се да въдворя някакъв ред, опитах се да задам няколко въпроса, за да уточня присъствието на външните хора, но ситуацията беше доста напрегната и положението не можеше да се овладее. Със сигурност не мога да кажа дали димата ме е удрил. Боят, мисля, продължи около 3-4 минути. В момента не мога да се сетя какво друго е правил димата там. Впоследствие не помня, не бях в пълно съзнание, за да мога категорично да кажа, но мисля, че един от тези, които ме извлякоха навън и ме качиха на един джип, беше димата. Ориентирах се в обстановката, когато бяхме извън София, в колата димата го нямаше. Не мога да посоча мястото, където спряхме джипа, след околовръсното шосе по пътя за простор излязохме от колата и се опитах да се съпротивлявам. Пропуснах да кажа, че от джипа бях прехвърлен в кола марка Мерцедес, тъмна на цвят. Димата също не беше в Мерцедеса. След излизането ми от Мерцедеса, при мен дойде Димата. До този момент не го бях виждал от излизането ми от спортния комплекс до простор. С него беше и Митко Джамов. Димата се обърна към момчетата, които пътуваха с мен, и им каза да ме качат на някоя кола и да ме върнат в София. Доколкото си спомням, това го каза Димата. След тези думи, действително ме закараха на едно място, където хванах такси и се върнах в дума ми. Р. Това, което казва свидетелят Бинев, в голямата си част е вярно с някои изключения. Обяснил съм в предишните си обяснения причината, поради която отидох в комплекса в Тескрим. И това, че Джамов и Жоро Михайлов отидоха там, за да си уредят някакви парични взаимоотношения с фирма ЦБР. Жоро Михайлов имаше договор с мен. Тогава имаха охранителна фирма да пазя него и неговите служители. След като се обади Джамов по телефона, аз заедно с няколко момчета от кафе Атол тръгнахме към спортен комплекс Тескрим. Красимир Маринов ми показваше пътя, защото е служил в ЦСК. Действително стана голям бой в стаите. Възможно е да съм ударил Слави Бинев и някой друг от присъстващите, но не е било умишлено, всеки нанасяше удари. Не бях въоръжен по време на този бой. След излизането ми от Тескрим видях едно от момчетата на име Петко, спрякор ратиста от Ямбул да бие Слави Бинев. Имаше още две момчета, които не познавам в една кола. Едното момче седеше на шофьорското място, а другото беше отвън. Отидох и казах на Петко да не се занимава с Слави Бинев. Обърнах се към Петко и казах да закара Слави Бинев до болницата, тъй като му течеше кръв от главата, но това стана пред Тескрим. След това не съм виждал Слави. Тръгнахме си с колата заедно с Красимир Маринов. СЛБ! Напълно е възможно това, което казва Димата, да е истина. Не бях в пълно съзнание. Много неща ми се губят. Следователят към Слави Бинев. При разпознаването по снимки на 26 януари 1994 г. сте посочили Дмитрий Минев Димата, че същият е един от водещите фигури при побоя, Крещял, раздавал удари. Бил вооръжен с пистолет и полицейска палка. По настоящем не посочвате такова нещо. Кое наложи промяната в показанията ви. Оказва ли ви е някакъв натиск и от кого? СЛБ? Натиск не ми е оказван. Отнасям във времето това детайлизиране. Битката тогава беше жестока и не мога да детайлизирам нещата. Доколкото си спомням, мисля, че димата имаше някаква палка, но за пистолет не съм сигурен. Друго нищо не мога да кажа по този въпрос. Следователят към Слави Бинев. Какво ви е известно за намерените взривни вещества в офиса на ЦБР по време на инцидента? СЛБ. Не знам нищо за такива вещества. Р. За първи път чувам за такива вещества. Беше един хаос и такива вещества не съм виждал. Позиции и партньори. След като придобива скандална известност около първия грандиозен екшен в Тескрим, Димата Роснака, заедно с приятелят си и верен съратник Красимир Маринов Маргина, са обявени за общонационално издирване. На 17 ноември 1993 г. сутринта и София плъзва веста, че войната в подземния свят е неизбежна, защото в хотел Орбита са се събрали около 300 бивши борци, а в Тескрим и капалнята Мария Луиза – около 200 каратисти. В отговор на малвата за предстоящите кръвопролития, тогавашният вътрешен министр Виктор Михайлов, в последствие адвокат на Иван Тодоров доктора, Организира масирано полицейско присъствие в цялата столица, като изважда на улицата целия състав на полицията, на специализирания отряд за борба с тероризма, Баретите, и на несъществуващия вече специализиран отряд за борба с масовите безредици, БМБ. На 31 декември 1993 г., през нощта, малко преди настъпването на нова година, е взривен ресторант Мираш в столичния квартал Емил Марков. Собственост на основателя на Виседно Васил Илиев, Маджо Големия Маргин и Руснака в началото на играта. Последният не оцелява. На 11 януари 1994 г. Пазарджишката борческа бригада на Иван Ангелов Кобрата напада един от съдружниците на Слави Бинев, Цветан Бошков, който живее в столичния ЖК Дружба. Той обаче успява да извика помощ и в завързалата се престрелка трима от пазарджиклиите са убити, а Бошков е прият във Военно-медицинската академия с няколко огнестрелни рани. По оперативни данни на МВР Васил Илиев, брат му Георги, младен Михалев Маджо и Дмитрий Минев Димата Роснака наблюдават кървавото зрелище от паркиран наблизо Мерцедес. На следващия ден вечерта Георги Илиев, младен Михалев Маджо и Димата Роснака минават с джип Нисан Патрол по край казино Севастопол и в движение откриват стрелба срещу охраната на заведението небезизвестният по това време негър на Карамански. Кингсли отвръща на огъня и ранява Маджо, който е изхвърлен от джипа и едвам се добира до военно-медицинската академия. Минути по-късно в болницата пристигат братя Маргини, Румен Николов Пашата и Дмитрий Русевич Минев. Карето пази болничната стая на Маджо и според легендата именно в тази фатална нощ, борците се заклеват един на друг, че ще бъдат заедно за винаги. Клетвата обаче издържа само 10 години. През 2004 година някогашните приятели ще се превърнат в смъртни врагове. Според малвата в Underground, средите групата на Роснака работи съвместно с Карамански. Гребецът обаче изоставя верите си, когато Интерпол тръгва по следите на автоджамбазите. Димата Роснака успява да се спаси от затвора благодарение на Красимир Маринов Маргина. След войната между каратисти и борци, Дмитрий Минев и големия Маргин се укриват в чужбина. След връщането си в България, заедно с младен Михалев Маджо и румен Николов Пашата, създават охранителната фирма Сик, която по-късно става застрахователна компания. През 1998 година обаче им е отнет лицензът за застрахователна дейност. Славата на Димата Роснака се дължи на това, че не брои парите си, не знае богатствата си и е царят на кухите фирми. Това шушукат в подземния свят след убийството на Дмитрий Минев. Нито една от фирмите, които открива Роснака, не е печеливша. Той ги отваря с голямо удоволствие, но бързо след това те или фалират, или сменят собственика си. Всичко обаче се върти в системата на СИК. Беше безсмислено да го прави, но фирмите крепяха самочувствието му. Това коментират бивши съдружници на Димата, които се отказват от бизнес с него. Първата фирма на Роснака, която отваря през 1996 г. е Антен Експорт 96 следват кардинал Ма Лем 69, Тигра, Фаст и други. Във всички тях той е все съдружник с някой от босовете в бившата СИК, но бързо излиза от бордовете на директорите. Прословутата Intergroup End Partners, която остава без трима от босовете си, пък е успешна, защото Руснака я напуска, твърдят запознати. Не се Боб преследва отношенията между живите и вече мъртвите партньори на Интергруп. Искаме да разберем защо шефовете на фирмата стават мишени, твърдят тогава разследващите. Твърде възможно е засегнати бизнес интереси да топят броя на съдружниците и поръчките за убийствата да идват вътре от интергруп. Това, че гръмнаха Роснака, не е новина, било му е ред, изненада е, защо е бил без бронежилетка, след като ходеше с нея и под душа. Това се питат хора от обкръжението на Дмитрий Мине в години по-късно. При убийството на Роснака е използван дебалансиращ куршум. Който разкъсва вътрешностите на жертвата и е невъзможно тя да оцелее. Смъртната агония трае секунди, твърдят експерти. Дебалансиращите патрони рядко се използват. С тях стрелят тези, които искат да са сигурни, че жертвата ще умре. Снайпаристът най-вероятно е от азиатски происход. Такива куршуми са специалитет именно на азиатците, констатират криминалисти. Според разследващите, нито едно от поръчковите убийства на подземните босове не е извършено от българин. Наемниците идват, за да изпълнят мократа поръчка и след това или ги убиват, или ги прекарват през границата светкавично, но никога не остават за дълго в страната. Независимо, че само Дмитрий Минев става жертва на покушението, то е равно по жестокост на това, при което загива бившият му съдружник в Интергруп, Стоил Славов. Той е взривен в асансьор в сграда на столичния булевард. Джеймс Баучер на 19 януари 2006 година заедно с трима от охранителите си. Другият покойник от Интергруп, Милчо Бонев, е застрелян заедно с петима от бодигардовете си на 30 август 2006 г. в ресторант Градина Славия. Някои сочат като причина за масовите разстрели сред сикаджиите факта, че те не са могли да се разберат за дяловете си от Първа източна международна банка, други, че спорът бил между Маджо и големия маргин за контрола върху наркотиците. Маджо никога няма да прости на братята убийството на Стоил Славов, а пък те е на Руснака. Казва писателят Христо Калчев в едно от последните си интервюта. През следващите две години Сикаджиите делят официалната част от общия бизнес за Маргините и Роснака, остават за страховането, заведенията, търговията с коли, преработвателните предприятия за сълскостопанска продукция. Производствените фирми на братята всъщност са съсредоточени в ръцете на Мария Цветкова, от миналото лято официална съпруга на Николай Маринов Малкия Маргин, след 9 годишен съвместен живот и две деца. По регистрация тя участва в 11 фирми, като на повечето е 80% собственик. Това са Штерн Енд Ко, БСС Трейд, Бул Енерджи 2005 и 5 дружества с името БСС Лизинг. Големия Маргин и Димата Роснака стават съдружници и на Румен Гайтански Вълка, встаналите скандални фирми-концесионери за чистотата на София Волф и Диц. Източници твърдят, че през 2004 година, Георги Илиев продава на Маргина своя дял в този бизнес. Това най вероятно става през фирмата Волф 96, в която участват Красимир Маринов и Дмитрий Минев. На 17 юни 1999 г. фирма Fast.com купува 31% от Волф 96. Маргина и Руснака придобиват контрол върху фирмата на Гайтански, брат му и баща му. Само след две седмици сикаджиите напускат фирмата, и поставят на своя място други хора, за да заличат следите. Роснака. един от инициаторите на Екшън в Escape. За последен път името на Дмитрий Минев е намесено в скандал през ноември 2003 г. След побой и престрелка в препълнената столична дискотека Escape. Роснака е сред участниците в мелето, които са разпитвани по-късно в полицията. Тъй като не е установено кой е стрелял, делото по случая е прекратено. Един побой между мутри в столичната дискотека Escape на 7 ноември 2003 г. иллюстрира добре напрежението в родния андърграунд. Главна роля в Мелето играе Димата Руснака. Криминалисти не изключват и до днес, че убийството му може да е втора серия на екшена, разиграл се край дансинга. Ето как описва станалото в заведението Константин Димитров Косио Самоковеца. На 6 декември 2003 г. той вече ще лежи застрелян на площад Дам в Амстердам. Аз лично видях мелето така, както и други клиенти в Скейп. Чух, че се стреля. Не можах да се ориентирам веднага. Но после разбрах, че към един час в дискотеката влезли маргините с димата руснака. Според това, което те обясняват, нещата станали така. Виждат на бара някакво момиче, позната или приятелка на големия маргин. Той тръгва към нея. И тогава едно момче от охраната на Клюна го бута грубо. Маргина се ефектира, ти знаеш ли кой съм, за какво ме буташ и момчето от охраната го нокалтира. Оттам тръгва всичко. Не са познали Маргина, пак той го ударил на чест. Става бой, някой стреля във въздуха, а димата руснака наръгва едно момче. После става безредица. Всеки реагира различно. Повечето се втурват да бягат. Софийската районна прокуратура образува дознание срещу руснака, но го прекратява по недоказаност. Ранен в масовия търкал сочи димата като човека, който го нападнал с нож. По-късно обаче се отрича от показанията си. На 7 ноември 2003 г. в дискотека Escape в София след екшена са задържани над 30 човека с криминална регистрация. Сред разпитваните са Константин Димитров Самоковеца, бившият лидер на СИК Красимир Маринов Маргина. На следващия ден гръмва бомба пред офиса на близката до СИКАДЖИ и модна агенция Визаж. Това става седмица след убийството на Евгений Стефанов в Женята, смятан за близък до СИК. През декември в Амстердам е убит самоковеца. Седмица след убийството на Евгений Стефанов женята, смятан за близък до СИК, избухва бомба в офиса на агенция Визаж, като свързан с убийството му се разследва сливанецът Йосиф Йосифов, който се е познавал добре с Руснака, три дни преди убийството на самоковеца, безследно изчезва и Методи Методиев Мето Илиянски. На 12 ноември 2003 г. Дмитрий Минев, Руснака и Красимир Маринов Маргина са задържани за разпит в СДВР с адвокатите си във връзка с стрелбата в заведението. Дмитрий Минев Руснака е призован и разпитан в Първо римско РПО на 15 ноември. Той е задържан от дознателя за 24 часа с искане арестът да бъде удължен на 72 часа. Обвинението е за хулиганство. На следващия ден е освободен под парична гаранция от 10 000 лева. След престрелката са изети гилзи, които са подложени на експертиза. Заключението е, че те не съвпадат с оръжията на задържаните. През декември същата година Дмитрий Минев Роснака нарушава гаранцията и напуска България. Той заминава за Америка. През март 2004 година Софийската районна прокуратура прекратява дознанието поради липса на доказателства срещу Димата Роснака заради побоя в дискотека Escape. Според медиите свидетелят по делото се отрича от първоначалните си показания, в които твърди, че един от мъжете с нож е Роснака. На 2 септември 2004 г. при 24-часова специализирана полицейска акция, разпоредена от главния прокурор Никола Филчев след убийството на Асен Петров Шаки, при което е застрелян и полицай Кирил Живков, са извършени обиски в домовете на Красимир Маринов Маргина, Димата Роснака, Димитър Вучев Демби, както и на приближени до него хора. На следващия ден Роснака е привикан на разпит в полицията. Сред разпитваните са още ромският бизнесмен Кирил Киров Японеца. Димитър Вучев Демби, братята Красимир и Николай Маринови, шефовете на Вай Холдинг Георги Илиев, Николай Цветин и Димитър Джамов. Официално това е последният допир на Димата Роснака с МВР. При убийството му на 24 октомври 2004 г. обаче криминалистите намират от Дмитрий Минев карта на секретен сътрудник на МВР. Руснака, най-известният дънакоплатец. Дълъг път извървява димата от зората народната демокрация когато се прочува като издирван от полицията за побой в спортен комплекс Тескрим, до момента в който пресата пише, че той е най-големият дънакоплатец на републиката за 2002 година. Тогава внася 460 000 лева в хазната. Кариерата му потегля от силовите бригади на ВИС в началото на 90-те години. Още тогава се видя, че малкият дима и на ръст, и на години е сърцато момче, коментира предвестник Труд, докторът на историческите науки Димитър Иванов. По повод на жестокия побой между каратисти и борци в комплекса на ЦСК през 1994 г. той спокойно обяснява. Искахме само да си поговорим, но помещението се оказа тясно и се сбихме. Година по-късно Димата разправя и София, че ще се кандидатира за главен секретар на МВР, понеже има програма за потискане на организираната престъпност. Всичко това става в първия етап на гангстерските прояви у нас. Той е посветен на премерване на коража на 10-15 момчета, очертаващи се като неформални лидери, и на първичното усещане сладостта на парите. Тази сладост доведе до втория етап на организираната престъпност оформените силови структури търговски по и паравоенни по форма Вис-Сик 777, Корона и други. Натрупаните средства от застраховане, югоембарго и търговски монопол върху някои стоки и услуги удачно бяха инвестирани в легална дейност, приватизация, строителство, банково дело. Стигна се до там, че бързо мислещите босове, сред които и руснака, оглавиха класацията на честните да накоплат си у нас. После, наглед внезапно, дойде третият етап на гангстеризма. И по всичко личи, че пътят му е нагоре към небитието. Ако се приеме за вярна теорията на Иванов за трите етапа, може да се каже, че в края на първия, през октомври 1994 г. босовете на борците Дмитрий Минев, Димитър Джамов и Красимир Маринов идват в България след принудително изгнание. Те бягат през граница, когато научават, че са обявени за издирване заради участието си в погрома в Тескрим. Софийската градска прокуратура изменя мярката им за неотклонение издирване под стража Парична гаранция от 100 000 неденоминирани лева. Това прави възможно завръщането им в родината. Следва разцеплението на борците на две части Вис и Сик. Димата Роснака избира втората, където е рамо до рамо с Маджо, Стоил Славов, Румен Николов Пашата и Големия Мартин. Говори се, че тогава му поверяват силовото застраховане в районите около София и Южното Черноморие. През 1998 г. вътрешният министр Богомил Бонев успява да прокара промени в закона за застраховането, вследствие на което СИК и ВИС-2 не получават лиценз. Така те са принудени да прехвърлят дейността си на други компании. Междувременно натрупаните пари се инвестират в хотели, заведения и дори промишлени производства. От това време датират и първите противоречия между партньорите от Интергруп. Руснака се ориентира към крилото, в което са братята Мартини, Красимир и Николай Маринови. Некомпетентен е, който ви каже, че Димата е поредната жертва на войната между Сик и Вис, казва криминалист, ангажиран в разследването. Тая война ще я намерите вече само и старите вестници. Екзекуциите от времето, откакто Симеон пое кормилото на държавата, са в резултат на личните конфликти между тия, които бяха приятели в златната ера на Сик. Свадите са предимно на лична основа, спорят кой е по ина юнак, потвърждават от подземния свят. Нашите бандити, допълва бившият главен секретар на Мевереген, Бойко Борисов, са лесни за прогнозиране. Защото при тях спорът е кой притежава най-хубавата жена и най-мощната кола. Генералът добре знае, че мутрите имат и доста баници за делене, но основателно поставя акцент върху един от често срещаните мотиви за непримиримо съперничество между нашинските крими авторитети. Един от босовете е така полудял, че и по кръчмите раздава смъртни присъди за нищо и никакво, споделят с страх Частенгард. Но отказва да посочи името на самозвания палач. Пипнат ли ме, че приказвам, ще ме търсите по задушница на гробищата. Дмитрий Русевич Минев, един от доените на бившата силова групировка Сик, може да претендира за наградата, най-добър да накоплатец на годината сред физическите лица. Вестник сега публикува данни за платените от него и негови приближени, данъци за 2002 година. Според публикацията, данъците на Минев са най-големите сред физическите лица в страната. Димата Роснака, който ще навърши 38 години, е оставил в хазната 460 000 лева. Това означава, че годишните му доходи надвишават 1,5 милиона лева или около 486 средни годишни заплати за страната. Данните най-вероятно са от годишната данъчна декларация на Минев – което означава, че той може да има и далеч по-висок легален доход, защото в декларацията не се посочват доходите от дивиденти и платените върху тях данъци. А според фирмените регистри Минев е акционер в 8 фирми, в 4 от които е мажоритарен собственик. Като извършваните от тях дейности са търговско посредничество с разнообразни стоки, горива, руди, метали и химични продукти, друга търговия на едро, дейности на туроператори и туристически агенции, хотели и мотели с ресторанти и техническо обслужване и ремонт на автомобили. Доходите на отдавнашния партньор на Минев, още от преди сик периода, Красимир Маринов Големия Маргин, пък се изчисляват на около 760 000 лева, върху които е платил 220 000 лева данък общ доход според публикацията на Ф. Сега. Други знакови фигури от групировката, Младен Михалев Маджо и Румен Николов, пашата, са се представили малко по-скромно. Платените данъци са над 100 000 лева, а доходите съответно надхвърлят 347 000 лева. Със същите е показатели е и на шумелият Константин Димитров Самоковеца, който според собствените му изявления е забогатял от производство и търговия на картофи. Смъртни присъди за съдружниците на Димата Руснака. В Нью Йорк, Мадрид и Лондон арабски фундаменталисти взривяват сгради, автобуси и метростанции, обединени от фанатичната идея за джихад. В България терористите взривяват показно, за да отнемат живота на една единствена набелязана цел. Разходът от няколко трупа на охранители, които оставят след себе си, не се заплаща допълнително. На 19 януари 2004 година преразходът на трупове също се оказва в повече. Тогава е извършен най-шумният и дързък терористичен акт в историята на гангстерската война в България. Дори жестоките убийства на Милчо Бонев Баймиле и Митко Малкия бледнеят пред адската бомба, която избухва в бизнес сградата на булевард. Джеймс Баучер, 87. Само на стотина метра от злокобната сграда живее тогавашният лидер на БСП Сергей Станишев с приятелката си Елена Йончева. Сградата, в която се намира апартаментът на настоящия премьер, е охранявана денонощно от МВР и НСО, но дори това не притеснява атентаторите. Те са приели поръчката да ликвидират петролния бос Стоил Славов. Мисията е трудна за изпълнение. Дискретният стоил като дългогодишен служител на обо знае как да се пази. Пътува с бронирано Audi S8. Използва 4 охранители плюс 2 шофьори, често сменя маршрутите си и никога не престоява повече от 30 секунди на открито. Стоил Славов търгува с петролни продукти за милиони долари. Няма дългове или явни врагове, но знае, когато ти дължат пари, може да те поръчат а в тефтерчето на Славов са записани десетки длъжници, не успели да си платят на време поръчените цистерни с гориво. Дори мнителният Стоил Славов не може да предположи, че ще бъде ликвидиран в собствената си крепост, сградата на булевард Джеймс Баучер. В пететажната модерна постройка са ситуирани офисите на застрахователната компания Bull ins фирмата за производство на алкохол Sis Industry, Интерпетролиум и няколко чуждестранни фирми, представени в България от близки до сик лица. Сградата има денонощна видеосистема за наблюдение, скенер за оръжие на входа и специален пропускателен режим за преминаване. Охранителят на входа записва в тетрадката си всеки един гостенин, без значение от името му. Влизащите външни лица получават карта за временен достъп, която им се предоставя едва след като от офисите потвърдят, че човекът е очакван. Казано накратко, чужд човек няма как да влезе и да убие. Камо ли да внесе адска бомба с 600 гатротилов еквивалент? Изводът се налага от само себе си. Бомбата е поставена от хора, които са имали достъп до сградата, без да бъдат проверявани. В 12.10 часа на 19 януари 2004 година Стоил Славов провежда последния си разговор по мобилния телефон. Обграден от шестима души, петролният бос влиза в сградата. Трима се качват с него в асансьора, останалите са пеша. В 12.14 часа мощната ударна вълна разкъсва на парчета Стоил Славов и тримата бодигардове на бизнесмена. Експлозията с най-много жертви у нас след турските атентати през 80-те години става в сърцето на групировката в сграда, в която се намират десетки офиси. Стоил Славов има кабинет на третия етаж в бизнес-центъра. Вратите на асансьора се затварят и той потегля. Секунди по-късно, когато кабината е между втория и третия етаж, мощна експлозия разтърсва сградата. Страшен тътен, после земята се разтресе, а от прозорците започна да излиза дим. В този момент към входа хукнаха няколко мъже, струпаха се луксозни лимузини, разказа работник от съседния строеж на бизнес-център Крит. По непотвърдени данни футболистът Георги Иванов, Гонзо, е слязал от другия асансьор в момента на взрива. Той е бил в Бул Инс заради джипа, който му откраднали седмици по-рано. Заради пушека от прозорците съседи са се обадили на пожарната. Първи на място пристигат огнеборци, които намират разкъсани тела в остатъците от асансьорната шахта. Тогава звънят на полицията. Четири са жертвите, но те не могат да бъдат идентифицирани. Две тела има на перваза на асансьора, другите две са на самия вход. Съобщава часове след експлозията тогавашният говорител на СДВР е Николай Николов. Взривната вълна, насочена нагоре по асансьорната шахта, е изпочупила прозорци и врати до седмия етаж. Минути след взрива пожарникари са евакуирали 50 души от персонала и клиенти на Бул Инс. От счупени стъкла и врати леко са ранени и други четирима. Боже, Пепи е мъртъв. Това не е истина, божичко. Ридае млада жена край полицейските ленти. Тя безуспешно се опитва да се свърже по мобилния телефон с някого. По-късно се оказва, че това е приятелката на един от убитите гардове на Стоил Славов. Петър Иванов Петров около 13.30 часа с джип Мерцедес пристига и синът на Стоил Славов, Георги, придружаван от сестра си. В шок. Той опитва да премине през полицейските заграждения, но полицайите не го пускат. Екип на доти и пожарникари започват да разчистват руините, за да извадят телата на убитите. Идват на помощ и от гражданска защита. Огледът продължава до късно вечерта. Налага се криминалистите да режат разтопения от ударната вълна метал, за да извадят труповете, обезобразени до неузнаваемост. Нито едно от телата не беше цяло, търкаляха се увъглени ръце, крака. Кошмарна гледка, свидетелстват от гражданска защита. Служители на електроснабдяване опитват да възстановят тока, прекъснат след експлозията. До късния следобед продължава идентифицирането на разкъсаните до неузнаваемост жертви. Единият бодигард е Петър Петров вторият – Илиан Казаков, а четвъртата жертва е Петър Харизанов. Само три седмици по-рано гардът Харизанов е пуснат от ареста в Бургас срещу гаранция от 1000 лева. На 4 декември 2003 г. Харизанов е заловен край Айто заедно с комеца на младен Михалев Маджо, Бранимир Григоров Бранко. Ченгетата откриват у Бранко и Харизанов взривно вещество и незаконно оръжие. Тръгва малвата, че двамата отиват в Бургас, за да ликвидират Димитър Желясков. Мити очите. Бранко и Петър Харизанов обаче са пуснати от ареста след 24 часа. Така полицията върши лоша услуга на гарда. Ако той бе останал за решетките, след като е хванат с незаконно оръжие, днес може би щеше да е жив. Анализаторите от МВР и криминалистите започват тежка работа по случая с опустошителната бомба, отнела живота на Стоил Славов и тримата му гардове. Следователите иземат записите от охранителните камери, по които да се търси човекът, поставил бомбата. Очаква ги обаче изненада. Денонощие преди взрива охранителните камери са прекъснати за няколко часа. Покушението е подготвено прецизно. Атентаторите са задействали бомбата в асансьора чрез мобилен телефон с карта Прима. Оказва се, че картата не е била купена от големите магазини на Мобилтел и на практика следите на купувача се губят. Картата с предплатени минути е била активирана 6 месеца преди взрива предостатъчно време, за да бъде прекъсната дирета. В момента на взривяването агент на атентаторите е наблюдавал как Славов влиза в сградата и сигнализирал бомбата да се взриви. Тя е била поставена на покрива на асансьора. Показното убийство на Стоил Славов разтърсва подземния свят. То ще даде началото на войната на съдружниците, която избухва в СИК. Защото за криминалистите не е тайна, че бомбата на Джеймс Баучер 87 е поръчена от вътрешен човек в СИК. Убийството на Милчо Бонев е най-зрелищната гангстерска акция в новата история на родния андърграунд. е ликвидиран след добре замислена акция, в която смъртта си намират още петима души. Група от 7-8 маскирани мъже с полицейски униформи слизат от два джипа пред ресторант Градина Славия в столичния квартал Овче Купел около 15-20 часа на 30 юли 2004 година. Вътре току-що е влязал 43-годишният Милчо Борисов Бонев. Петима от гардовете му сядат край него. Компанията се настанява в градината на ресторанта, но още не е успяла да поръча. Бившите съдружници Маджо и Баймиле. Отвън остават други двама охранители. Като във филм на Тарантино килърите в униформи, вадят автомати Калашников и застрелват от упор двамата гардове пред ресторанта. После влизат вътре и за минути надупчват Баймиле и останалите телохранители. Това разказват пред полицията малцината очевидци на кървавата баня в ресторант «Славия». По това време в заведението няма други посетители. В момента на стрелбата никой от сервитьорите не е бил в градината, твърдят от персонала. Една от сервитьорките първа вижда повалените мъже и в полицията. Районът около ресторанта веднага е отцепен от пристигналите патрулки. Шест линейки идват за минути. Бай Милей Петима от гардовете му обаче издъхват на място надупчени от куршумите. Единствено 33 годишният Емил Стоилов и Александър Ананиев, 44 г, дават признаци на живот. Двамата охранители, които са били в градината на ресторанта, веднага са откарани вън Военно-медицинска академия в МА, защото са по-близо от Пирогов. Стоилов е ранен в главата, а Ананиев е прострелян в слабините и в ключицата. Важен детайл е, че 4 години по-рано раненият Ананиев е возил тогавашния премьер Иван Костов. Служителят от НСО се пенсионира рано и се хваща на служба при Милчо Бонев. Аз съм особено чувствителен по този случай, именно защото там беше прострелен човек, с когото съм работил три години. Това е Александър Ананиев, който водеше пилотната кола. Всички го познаваме и моето семейство знае, че това е един чудесен човек, който беше пенсиониран с 200 лева. Ясно е, че е търсил препитание и е намерил най-лошия източник, коментира командира. Няколко месеца след касапницата в ресторант Славия полицията задържа четирима и ги обвинява като извършители на престъплението. Това са Тихомир, Дочев Мравката, Анатолий Мънков Плъха, Стилиан Георгиев Мишока и Георги Стефанов. Заради биографията на последния тръгват слуховете, че убийството на Бай Миле може и да е поръчено от Маргина. Стефанов е бил гард и личен шофьор на малкия Мартин. Мишока пък е работил в автосервиза на сестрата на Маргините. В колата на групата убийци е намерена бронежилетка с номер и името на фирмата производител. Ченгетата откриват магазина, от който е купена, в района на Сточна гара. Продавачът си спомня, че преди време шест бронежилетки били купени от Едър Мъж, който в някаква връзка споменал името на малкия Маргин. Най-интересната следа обаче е следната. Трима от арестуваните пристигат часове след убийството в Слънчев бряг. Отсядат във вилата на сестрата на Маргините. По същото време Николай Маринов отдъхва в курорта. В показанията си пред следствието Малкия Маргин твърди, че по време на убийството на Бай Миле е бил на масаж. За последно се видяхме с него през 2003 година. Имахме оговорена среща, свързана с негов имот в Слънчев бряг. Мои познати искаха да инвестират в имота, но офертата не ги устройваше. След това не съм го виждал, не съм и говорил с него по телефона. Пише в показанията си Маринов и продължава. За убийството му научих същия ден в Слънчев бряг. Бяхме отседнали с семейството ми в Вилно селище, близо до Хотел Синева в Свети Влас. Почивах от 15 юли до 20 август. В селището няма книга за адресна регистрация. На 30 юли, когато ми съобщиха за убийството, бях на масаж в салона на Хотел Синева. Там ме записаха в книгата за клиенти с час. Познавам Тихомир Дочев и Георги Стефанов. Георги работеше при мен като шофьор, но го освободих преди две години. Причината бяха семейните му проблеми, а и не бе доволен от заплатата. Стихомир Дочев мравката се познаваме от преди 4 години. Той предлагаше дрехи. Не познавам Анатолий Мънков и Стилиан Георгиев. Разследващите проверяват и Маргина наистина е записан в книгата за масажи. Оказва се, че полицията не може да се хване за нищо сериозно. Само догадки и подозрения. Сред 82-мата свидетели по делото за убийство на Бай Милеса и Красимир Маринов Големия Маргин както и друг виден сикаджийски бос, Димата Руснака. Той обаче е застрелян с снайпер насред София два месеца след покушението срещу Бай Миле. Основната версия е, че е убит като ответен удар за кървавата касапница в ресторант Славия. Сикаджиите се изтрепаха едни други. Всяко следващо убийство е отмъщение за предишното, отбелязват опитни криминалисти и припомнят зловещата варига. Взривът срещу стоил Славов, отвличането на сина на Венци Стефанов, Разстрелът на Бай Миле, разстрелът на Димата Роснака, опитът за покушение срещу Маджо. В тази връзка съществува и друго интересно обстоятелство, пак свързано с касапницата в ресторант Славия от 30 юли 2004 година. Убийците пристигат пред заведението с Нисан. След престъплението го изоставят на улица Костенец. В багажника на колата е открит човешки косъм. Той е побеляващ, разцепен в единия край. Експерти твърдят, че не принадлежи на никого от задържаната четворка мравката плъха, мишока, Георги Стефанов. Възможно е косамът да е побелял не вследствие на възрастта на човека, а заради преживян стрес. А разцепването е причинено от изстрел отблизо, допускат криминалисти. Този анализ ги подтиква към идеята, че в багажника на Нисана може да е бил превозван от син на шефа на футболен клуб Славия Венци Стефанов, друг виден сикаджийски бос. Нисанът на убийците на Бай Миле е откраднат на 26 март 2004 година. А синът на Стефанов, Димитър, е отвлечен на 6 април същата година от четирима мъже с кола Нисан с син полицейски буркан, които се представили за полицай, също като убийците на Бай Миле. Най-големите тайни около разстрела на Милчо Бонев потъват заедно с прословутото му куфарче. Това твърдят от полицията до най-близките хора на сикаджийския бос, включително и вдовицата му Силвия Панагонова кафявата чанта се търкаля край трупа на мъстития бизнесмен в фаталния следобед на 30 юли 2004 година. Любимото заведение на 43-годишния Бонев, наричано от него «Моята крепост», се оказва лобното му място. Убийците, разстреляли Бай Миле и охранителите му, зарязват мистериозното куфарче, макар че Бонев не се е разделял с него. Може би задачата им е била само да очистят боса. Или в бързината са решили да не се занимават с вещите на жертвата. Чантата е описана в протокола за иземване, но в последствие изчезва. Предполага се, че в нея освен любимия тефтер на боса са били и номерата на банковите сметки, в които са кътани милиони. Парите на Бай Миле вече са намерили нови собственици, които дори са прахосали по-голямата част от тях, подозират посветени. Заедно с куфарчето изчезват скъп мобилен апарат, часовник и уникален пръстен с диаманти. Тяхната история е далеч по-ясна и леко комична. За да стане ясно, защо те са толкова голямо изкушение, трябва да се уточни цената им. Пръстенът с 4 диаманта струва 11 000 лева, а часовникът – 22 000 лева. В мистерията около тяхната съдба главна роля играе една дама. По край делото за Бай Миле, бившата столична следователка Весела Василева успява да се издигне до шеф на дознателите в антимафиотската служба. Малко по-късно идва обвинението, че тя е присвоила пръстена и часовника. Василева тихомълко ме уволнена от заеманата длъжност. С това поне една от мистериите около разстрела на Милчо Бонев приключва. Преди да бъде ликвидиран през лятото на 2004 година, Бай Миле оцелява в три опита за атентат. Може би фактът, че е оцелявал, е накарал Бонев да се чувства безсмъртен. Обграден с няколко души жива охрана, видният си каджия едва ли е вярвал, че може да му се случи най-страшното. Три години по-рано, на 1 септември 2001 година, 800 г. тротил избухват в кооперацията, където живее Бонев. Баймиле се прибира в дома си на улица, Тодор Стоянов, 22, в столичния квартал изток, когато бомбата гръмва. Сикаджията остава невредим, но двамата му бодигардове Васил Костов, 30 г. и Николай Йорданов, 36 г. са тежко ранени. Взривът разтърсва квартала час след полунощ. По това време Бонев се прибира с джип, Сузуки, следван от черен Мерцедес, Бонев слиза, придружаван от двамата си гардове. Бомбата е взривена с дистанционно управление точно в момента, в който единият от охранителите отваря входната врата, а ударната вълна помита и колегата му. Целта на атентата не е сплашване, а убийство, коментират тогава криминалисти. Седмици по-късно в статия на най-тиражирания сръбски вестник «Вечерни новости» Бай Миле е обявен за основен доставчик на дрога за земонския клан в западната ни съседка. Три години по-късно медиите ще описват смъртта му. Отвличането на Димитър Стефанов. 5 име Димитър Венциславов Стефанов. Дата на отвличане 6 април 2004 година. Сумата поискана за откуп 1,25 милиона евро. Сумата платена за освобождаването 1,2 милиона лева. След плащането на откупа похитителите не връщат Димитър. И до днес той е в неизвестност. Време, през което е в неизвестност, повече от 4 години. Отвличането на Димитър Стефанов, син на президента на футболния тим Славия и дясна ръка на младен Михалев Маджо, Венцислав Стефанов е най-странното похищение в България. Този случай е твърде нетипичен и ние го разглеждаме и третираме по съвсем различен начин. Въздъхва следователят Емил Иванов. Димитър е забелязан за последно на 6 април 2004 година около 11.30 часа сутринта да паркира луксозния си спортен Мерцедес пред кафе-сладкарницата Киара, която е негова собственост. Заведението се намира в района на хотел Плиска до блок 113 в квартал Геомилев. В този момент до заведението паркира бял автомобил Нисан, от който слизат два мулниформени полицай. Единият подвиква нещо на митко. Младежът тък му влиза в кафе-сладкарницата Киара, но повикан от полицаите, отива към тях, за да научи какво искат от него. Тогава единият сграбчи Димитър през кръста, другият го хвана с ръка през устата. Момчето не реагира, не се дърпаше, не викаше. Натикаха го в колата, като му натискаха главата надолу и потеглиха с бясна скорост към хотел Плиска. Това разказва по-късно пред полицаите един от малкото очевидци на инцидента. Макар отвличането да се разиграва посред бял ден на оживено място и пред очите на много хора, малцина са тези, които решават да дадат показания. Барманът Васил, който работи в заведението Киара, веднага набира телефона на бащата на Митко. Току-що полицайите арестуваха сина ви. Съобщава притесненият служител. На никого не минава през ума, че става въпрос за отвличане. Автомобилът, в който е напъхан Димитър, е с синя лампа и с надписи полиция. Зад бялата патрулка се движи друг автомобил, черна лимузина. Според свидетелите на покушението нападателите са трима, или четирима и до един са облечени с полицейски униформи. Едва няколко часа по-късно Венцислав Стефанов разбира, че синът му е отвлечен, а не арестуван. По-рано дясната ръка на младен Михалев се обадил на тогавашния главен секретар на МВР Бойко Борисов с въпрос, поради каква причина синът му е задържан от полицията. Бойко се обажда на всички началници в районните управления, но нито един от тях не потвърждава, че Димитър е задържан. Вечерта на същия ден мъж прозванява на Венци Стефанов казва с плътен и студен глас. Синът ти е при нас, прибари колата му и чакай. По-късно полицайите ще установят, че обаждането е направено от телефонна кабина на Булфон на столичния булевард Васил Левски. От този миг до плащането на откупа полицията не е участвала в преговори. Това било едно от условията на похитителите Димитър да остане жив. На 7 април 2004 г. младежът е обявен за общодържавно издирване, но без резултат. От тогава на колци на души са чували гласа му само на запис. Първия път от касетата, пратена заедно с последните снимки на Димитър, който молял бащи си да плати на похитителите. Пари има много на този свят, но животът е само един. Ако се обадиш в полицията, ще ме убиеш, говори задавено Димитър. Не е известно дали е бил принуден да чете предварително подготвен текст. Хипотезата не е изключена, тъй като част от думите звучали неестествено. На първите 12 секунди от касетата няма запис. Книжна салфетка и телефонна слушалка са средвеществените доказателства, по които криминалистите са търсили следи от похитителите. Върху слушалката експерти откриват клетъчен материал, който обаче не е годен за сравнение. Извлечена е ДНК от използваната салфетка и е изграден профил на мъж, за когото обаче няма данни в базата на института по криминалистика. Похитителите са звънели от мобилен телефон Сименс, оставен в плика с снимките на пленения Димитър искат откуп от 1,25 милиона евро. Предупредили, че сумата трябва да се събере по най-бързия начин. Повтарят, ако искаш да видиш Митко жив, готви парите. Наследникът на Венци Стефанов е изтезаван от мъчителите си, личи ясно от фотосите, които получава ортакът на Маден Михалев Маджо. Митко е на колене, с приведена на глава и белезници на ръцете. Със стегната около лицето широка черна превръзка с тънки прорези за очите. Бос и полугол, само по тъмни шорти видимо напрегнат, не бръснат. Изпод превръзката на главата се подава тъмна коса, израсла 3-4 см. Заключените с пранги ръце са извити отзад на гърба. Пленникът е сам, в празна стая. Около него няма предмети, хора или оръжие. Подът и стената са облепени с цели страници от вестници. Не се виждат прозорци, личи, че в помещението не прониква светлина. Половината от лицето не се вижда, но на снимката близките на Митко го разпознават. По онова време той е на 23 г. До днес съдбата му е обвита в неизвестност, която всеки ден стърже душите на майка му Снежана, сестра му Евелина и баща му Венцислав Стефанов. Ако Митко е жив, някъде далеч от дома си, през септември 2008 би трябвало да навърши 28 г. Но да се върнем към историята с откупа. Днес дори не е сигурно дали Венци Стефанов е плащал парите. Банкерът се кълне, че е предал сумата от 1,25 милиона лева на главорезите, които го накарали да хвърли сака с парите от влак, пътуващ от Перник за София. Похитителите искат 1,25 милиона евро. Сумата обаче е непосилна за семейството. Започват преговори. От време на време гангстерите пускали запис на гласа на Димитър. Казали, че го болят бъбреците и не може да издържа. Взели да губят търпение, дори заплашили, че ако ги разиграват, ще изпратят ушите на момчето в плик. Накрая гангстерите склонили да свалят искания откуп на половина. Дали указания, как да бъде предаден, какъв маршрут да се мине и как да се действа. Твърди се, че парите са платени близо две седмици след отвличането. Но разследващите не разполагали с безспорни доказателства за това. Банкнотите били сложени в сак, който по указание на похитителите бил хвърлен от прозорец на пътнически влак до гара Захарна фабрика. Взели го двама мъже в сини работни костюми, които на мига се изпарили. Бандитите повече не се обадили, не се появил и Димитър. Има версия, че Венци Стефанов дори не е платил откупа. Официално банкерът е броил 1,2 милиона лева за сина си, който така и не му е върнат. Покойният днес писател Георги Стоев твърдеше, че сикаджията не е успял да събере парите, за да се разплати с терористите. Оказа се, че Венци има не повече от стотина хиляди лева поиска заем от Маджо за живота на сина си. Младен даде парите, но поиска от Стефанов да му прехвърли всичко, което има. От тогава Венция е зависим от Маджо и никога няма да успее да се освободи от неговата хватка, твърдеше Георги Стоев. Месеци по-късно, когато писателят на мутрите е убит, един от следователите по делото за отвличането на Димитър потвърждава, че в МВР имат съмнение относно похищението на младежа. Бившата съпруга на Венци Стефанов и дъщеря му пък са убедени, че Митко е жив и е принудително държан някъде в чужбина. Според тях Венци Стефанов сам е отвлякал Димитър, за да се изкара жертва във войната между сикаджиите и по този начин да се предпази от покушение. В родния Underground се говори и друго, че след като Венцислав Стефанов взима парите от Маджо, за да откупи сина си, той така и не дава цялата сума на похитителите, а скрива половината пари. Заради това не получава сина си. Нямаме данни, че Венци Стефанов е платил откупа. Може и да не го е направил, казва следователят Емил Иванов в интервю пред Вестник 24 часа. Образувахме дело още на следващия ден след отвличането на момчето. Първо случаят беше разследван от следовател от първо римско репел. После дойде в Националната следствена служба с постановление лично от тогавашния главен прокурор Никола Филчев. Възложиха ми на мен делото. На 7 януари 2005 г. След като законният 9-месечен срок изтече, делото беше спряно поради неразкриване на извършителя. След дни обаче отново го възобновихме. Започва разказа си следовател Емил Иванов. Според него Венци Стефанов пречи на разследването и волно или неволно дава фалшиви сигнали до полицията за сина си. Той си контактуваше директно с главния секретар на МВР Бойко Борисов. Обажда му се и казва, по мои канали получих информация, че извършители са еди кои си. Сочи определена банда или име. Борисов разпорежда на директора на НЕСЕБОП и групата, която се занимава със случая, една седмица работи по това направление. След време установяваме, че въпросният сигнал няма нищо общо с отвличането. Венци обаче споменава нови и нови имена. Още едно-две седмици се разследва друг сигнал, докато пак установяваме, че информацията не е вярна. Това продължи цели два месеца, казва следователят. Противоречиви слухове по адрес на венци Стефанов приписват, че отвличането на сина му може да е инсценировка. Когато делото пристига при Емил Иванов, той си изненада разбира от протоколите, че Венцислав Стефанов е разпитван за първи път от полицията на 12 май 2004 г. Повече от месец след похищението на сина му. Това ме шокира и веднага потърсих колешката следователка. Питах я, защо родителят на момчето е разпитван толкова късно а тя ми каза, че го е търсила от първия ден, но той не се е явявал. Стефанов обаче отишъл при началника на Първо римско РПО и обвинил колешката, че не иска да го разпитва. След това същото нещо се случи и с мен. Чрез посредник ми предложи да седнем в някое заведение, но му обясних, че нямам работа с него в кръчма, а в кабинета си, за да го разпитам официално като свидетел. Той отказа и след ден-два се обадил на директора на Националната следствена служба. Не СЛС, и казал, че съм отказал да го приема. А това не беше вярно. Потресен е от лъжите на Венци Стефанов, следователят Иванов. Той успява да проведе разпите на дясната ръка на Маджо едва на 29 юни. Същия ден Венци Стефанов ми предаде за първи път касетофон с запис на гласа на сина му и три негови цветни снимки, направени в деня на отвличането му. Димитър казваше нещо в смисъл. Отвлечен съм. Дължиш съответна сума пари, милион и нещо, знаеш на кого и за какво ги дължиш. Помисли за мене. Нещо такова беше. Снимките и касетофонът за първи път бяха предадени на мене, а не още в началото на разследването на колешката. По време на разпита Венцислав Стефанов се държеше странно, не ми каза нищо конкретно, споменаваше хаотично имена на престъпници, но не ми отговаряше на въпросите, защо се съмнява в дадено лице, какво да проверяваме, какво да търсим, с кого е в конфликт. Казва следователят. Една от мистериите е и сумата, платена за откупа на Димитър. В разпитите си в полицията Венци Стефанов казва различни суми на следователите. В Гбоб споменава, че е платил 1,1 милиона лева на друго място, 1,2 милиона лева на трето, 1,25 милиона лева. Съмнително е, че не помни колко пари е платил за сина си. По-скоро не помни какво е излъгал, казва друг следовател по делото за отвличането на сина на Венци Стефанов. Едно друго твърдение на дясната ръка на Маджо също се оказва лъжливо, че от МВР са отказали да подслушват телефоните на похитителите на Митко. Истината обаче е друга. Не МВР, а Венци Стефанов отказва на полицайите да се месят в преговорите за сина му. Стефанов твърди, че още на 10 април е предоставил телефона на Несе Боб за съответния контрол. Казва още, че от 10 април до предаването на парите на 19 април телефонът е бил включен на подслушване и ме пита мене къде са записите. В делото такива записи няма. Зная го от момчетата в Несе Боб и съм убеден, че е така. Те са му предложили да включат телефона на Софийския районен съд, СРС, за да се контролират преговорите. Но той отказал да им го предостави. Истината е, че телефонът не е бил включен на СРС и няма записан и един разговор. Стефанов е настоявал да се оправя сам, Искал е да не се намесва Несе Боб и ръководството на МВР се е съгласило. Полицията през цялото време е била държана в неведение. Поведението на Стефанов беше меко казано странно, казва следовател Емил Иванов. Мистерията около случая с Димитър се допълва и от слуха за тайнствен СМС, получен от САЩ 20 дни след отвличането на Димитър Стефанов, който доказвал, че е жив и здрав. Добре съм, почвам нов живот гласяло краткото съобщение, което пристигнало на мобилния телефон на близък на Димитър в края на април 2004 година. От тогава следите на момчето се губят. Една от версиите, по която се е работило още в началото на разследването, е, че похищението е инсценирано, за да се покрие младежът извън страната. Никой от спецполицайите не е видял дали наистина е хвърлена чантата с пари от влака. Бащата съобщава две различни суми, малко повече от 1 милион лева, които предал на похитителите. В деня на предаването на откупа оперативни работници засекли, че е купил лимузина за близо 200 000 лева на близка приятелка. Не е установено Стефанов да е теглил пари от свои сметки, нито е установено откъде точно са събрани парите за откупа. Когато бизнесменът заявява в полицията, че е хвърлил от влак искания откуп, а синът му не е върнат, спецполицай започват да следят обажданията на всички близки на изчезналия. Именно в този период било засечено и тайнственото кратко съобщение, казват полицай. При направената справка е установено, че телефонът се ползва в град в САЩ. Нашите служби веднага попитали колегите си за океана дали телефонът не се води на името на Димитър Стефанов и дали мъж с такова име е влизал легално в страната. От нашето ме вере пратили и данните от гръцкия паспорт на изчезналия младеж, защото той имал законно второ гражданство в южната ни съседка. Проверката обаче не дала положителен резултат, не могло да се установи и на чие точно име се води телефонът, от който е пратено съобщението. Оперативни полицейски източници обаче твърдят, че Стефанов младши е изведен от страната с аржентински паспорт под чуждо име, но с негова снимка и легално издаден преди години от баща му за всеки случай. С подобни паспорти се били снабдили и доста българи с разни проблеми у нас, Месеци по-късно е засечено позвъняване към близки на Стефанов от същия телефон. Но той бил използван вече в мобилната мрежа на Канада, разказват полицай. Версията, че Димитър с похитен по поръчка на маргините, била работена много активно в началото на разследването, но по нея не излезли дори косвени доказателства. Ченгетата са търсили и връзка между отвличането и убийството на Баймиле. Автомобил ни сам примера, без регистрационни номера е открит през лятото на 2004 година часове след убийството на боса на Сик Милчо Бонев Бай Миле и още петима души. Той е с отворена предна врата, свалени стъкла на прозорците и синя лампа с двужичен кабел на предната дясна седалка. Смята се, че с тази кола са се придвижвали гангстерите, извършили шесторното убийство в ресторант Славия. В нея, близо 4 месеца след отвличането на 23-годишния Димитър Стефанов, криминалисти откриват улики 12 косама. Появяват се съмнения, че същата кола е използвана и при убийството, и при отвличането. Косми са открити по куршум, по бронежилетка, под лявата част на задната седалка и около останалите места за сядане. На 21 ноември 2006 г. е спряно делото за изчезналия Димитър от Софийската градска прокуратура. Възобновено е с цел да се провери версията, че мъже, съпричастни към разстрела на Баймиле, са замесени и в отвличането. Един от космите се оказал разцепен, като метличка в единия край, побелял и без луковица. Необходима била ДНК експертиза, която да потвърди или отхвърли версията, че е на Димитър. Прокуратурата изискала с писмо веществените доказателства и копия от разпити по делото – баймиле. Миле. Не е известно правена ли е експертиза. Подобни анализи са скъпи и могат да се направят в чужбина. Нисанът от случая баймиле Миле е откраднат на 26 март 2004 г а отвличането е станало няколко дни по-късно. Най-разпространената версия за похищението на Митко е, че зад него стои младен Михалев Маджо. Тази мълва върви вече поредна година в родния андерграунд и получава ново развитие след похищението над футболния бос Ангел Бончев. Две седмици след като Бончев е похитен, в полицията се е получил анонимен сигнал, че Димитър Стефанов е бил засечен в автомобил в София. Родните ченгета обаче не са обърнали внимание на информацията – тъй като смятат, че тя е дошла от семейството на Венци Стефанов. Бившият банкер и настоящ собственик на футболния отбор, Славия, е разделен с жена си от няколко години. И до днес съпругата на Стефанов поддържа тезата, че той сам е инсценирал похищението на детето им и че синът е укриван от младен Михалев Маджо. Жената на банкера на няколко пъти е разговаряла по този повод с криминалистите. Ченгетата са на мнение, че бившата съпруга на дясната ръка на младен Михалев Маджо отново е предприела акция по разплитането на случая с изчезването на Димитър. Няколкото противоречиви версии довеждат разследването до задънена улица. В началото е работено по подозрение, че в групата, участвала в отвличането на сина на Венцислав Стефанов, е имало действащи полицай. Това е било заложено нарочно в плана за похищението. Какво се случва с Димитър Стефанов? Продължава да е загадка години след отвличането му. 16 ноември 1993 година. Единият от ракетьорите е бил с униформа, а колата, в която е видян да се качва за последно Димитър, е била с син Буркан. В същия стил е организирано и ликвидирането на Милчо Бонев. Заедно с Венцислав Стефанов те са смятани за най-доверените хора на Маджо. Най-свидната жертва в конкурентния си кажийски лагер е именно Дмитрий Минев Руснака. Друга версия, по която известно време е било работено, е, че Димитър е инсценирал отвличането си с цел да измъкне пари от баща си. Твърди се, че той е имал висящи задължения и кредиторите жестоко са го притискали. Поддръжниците на тази теория твърдят, че след получаването на откупа Митко е напуснал България и изчаква в САЩ случаят да бъде забравен. При този план на действие той е щял да се обади на баща си, за да го успокои, че е жив и здрав, минимум година по-късно, за да не се буди подозрение. Венцислав Стефанов на няколко пъти е пътувал в САЩ, като приятелски служби са следили къде и с кого се среща. Контакти с оцелелия му син не са били установени. На няколко пъти самият Стефанов опроверга версията, че е изкарал сина си зад граница, за да го спаси от преследване. Той заяви, че знае за 15 случая, в които родители са били изнудвани за децата си, но те също не били достояние на полицията. Трета проверявана версия е била, че похищението на сина на Венцислав Стефанов има връзка с взрив срещу бившия шеф на футболен клуб Славия Любчо Василев. Тя обаче се е сторила маловажна на проверяващите и е била отхвърлена като вариант. Според четвърта версия отвличането на сина на Венцислав Стефанов е било с цел той да бъде притиснат да премине в отсрещния лагер или най-малко да се откаже от акциите си в полза на маргините. В този случай обаче Митко е щял да се върне при своите близки. Убийството на Дмитрий Минев. На 24 октомври 2004 г., неделя, около 16 часа. Димата Роснака казва на майка си, че излиза. Няма ли да обядваш? Пита го тя. Руснака отговаря: Сега не съм гладен. По-късно. Това е последният спомен на майката. Два часа и половина по-късно и се обаждат от Пирогов, че синът е мъртъв. При стрелба на столичния булевард Витуша пред заведението Upstairs, в близост до кръстовището с улица Кърниградска, е застреляна поредната фигура в бившата групировка СИК, Дмитрий Минав Роснака. Тази информация пусната по информационните агенции, дори и не очудва привикналите към отстрелване на мафиотските босове българи. Обичайните коментари, айде, един по-малко се изказват с равнодушие и дори с задоволство. Хората не страдат, че килари са ликвидирали най-големия частен дънакоплатец на България за 2002 година. Дни по-късно, на погребението на Димата Руснака, липсва венец и от финансовото министерство. Дмитрий Минев Руснака е оцелен от снайперист, право в сърцето. Куршумът е дебалансиран. Пронизва го отгоре надолу. Според криминалисти, убиецът е знаел със сигурност, че жертвата ще се появи в заведението в този час. Димата е имало говорена среща. Човекът не се появява. Минев е бил лесна мишена. Имал е навика да посещава едни и същи места. Тренирал е в няколко определени фитнес зали. Бил е маняк на тема мускули. За него това е било ритуал. Два пъти седмично е ходал и на тенис в парка Заимов. Обичал да пие кафе в хотел Хранков и венската сладкарница на Кемпински, Зографски. Не се е пазал. Някои ключови фигури в подземните структури са станали пословични с мерките си за сигурност по край серията поръчкови убийства. Ходят с бронежилетки дори на плажа. Честният частен дънакоплатец Дмитрий Русевич минев не успява да се спаси от куршума, въпреки че е пазен като Кенеди. Десет души охранители, бронирани джипове, мерцедес. Устройства за алармиране при наличието на близкостояща бомба, бронирано одеяло и още куп охранителни мерки се оказват неефикасни. Инвестицията на Димата Роснака от 30 000 лева месечно за охрана е нерентабилна. Доста преди да бъде ликвидиран, Димата Роснака си спечелва ореола на гангстер от народен тип. Някои дори имат нахалството да го описват като голям пич. Много щедър, душата на компанията. Разказват се и истории като тази как Дмитрий Русевич мине в лепва 100 долара на стъклото на трамвай една съботна сутрин. Тогава Димата Руснака и компанията му излизат от столично заведение след грандиозен запой, а кортежът му от джипове и автомобили задръства трамвайните релси. Ватманката, подкарала му трисата рано сутрин, е възнаградена с 100 доларовата банкнота за търпението да изчака десетина минути, докато пияната компания се накачули по бронираните автомобили. Историята с трамвая служи и като нагледно доказателство, че макар твърде често двата свята да се срещат, те се разминават бързо. Понякога с усмивка, а понякога с сълзи. Случката се повтаря и на 24 октомври 2004 година. Тогава куршум на стойност 23 стотинки отнема живота на един от основателите на СИК. Трамвайната му триса, минаваща през булевард, витоше минута след убийството, този път не е възнаградена с банкнота. Дни след смъртта на Димата Роснака, тогавашният главен секретар на МВР Бойко Борисов обявява, че убиецът на Сикаджията е стрелял от апартамент, собственост на депутат. Борисов, който години по-рано е добър познат на Дмитрий Минев, отказва да съобщи на кой точно депутат е жилището. Но тръгва малвата, че апартаментът е собственост на човек от обкръжението на Стефан Софиянски. Убийците много внимателно са наблюдавали квартала – и няколко дни преди убийството са проникнали в апартамента, в очакване да разберат дали той ще бъде посещаван от работници. Връзка между собственика на жилището и организацията на убийството няма, казва Ген Борисов. Разследващите смъртта на Дмитрий Минев така и не успяват да иземат записи от камери на Американския информационен център. Сградата е на метри от заведението, пред което е убит Руснака. Снайперистът изпратил куршум в тялото на Дмитрий Минев е абсолютен професионалист, по всяка вероятност чужденец. Килърът посипва обилно с червен пипер, пода на жилището, за да не може да се изземе и съхрани миризма от тялото му, която би могла да го уличи. Дори след смъртта си Дмитрий Русевич Минев предизвиква скандал. На 15 април 2005 г., след като чака близо 6 месеца, депутатът от ДСБ Йордан Соколов най-после отправя питането си към МВР шефа Георги Петканов. Защо на погребението на Димата Роснака частни охранители не са допускали случайни хора на централните Софийски гробища? Убития Дмитрий Минев Роснака оставя наследство от над 50 милиона лева, според неофициалните данни на спецслужбите. Роснака живееше в разкошен дворец в столичния квартал Витуша. Палатът се намира близо до хотелите Макси и Амбасадор, а пътят към дома му е недостъпен. По улицата не могат да минат случайни хора, защото тя е строго пазена. Три джипа и няколко коли на частна охранителна фирма препречват пътя на любопитните зяпачи дни след покушението срещу него. Къщата на Роснака е огромна и бяла. Покривът пък е като от иллюстрация на детска приказка с зелени островърхи кули. Домът е обграден от висок бял зид и е опасен от всички страни от видеокамери, които засичат дори и най-малкото движение. Домът е потънал в зеленина. В луксозното жилище Минев живее заедно с приятелката си жена му Ирина и детето му пък са в Америка. Минев е американски гражданин от 1994 година. Непосредствено до къщата на Руснака се издига и тази на Красимир Маринов големия маргин. Краси е в шок. Все едно е загубил брат, а не приятел. Заклел се е да открие човека, поръчал убийството. Казва човек от обкръжението на големия маргин. В групировката са объркани до толкова, че за приемат версията за летящите ескадрони на смърта. Невидимо формирование, което премахвало фигури от подземния свят с цел страната да влезе в Европейския съюз на чисто. След взрива в централата на СИК на Булевард, Джеймс Баучер, при който загива Стоил Славов, лидерите в бившата групировка са притеснени сериозно. Всеки очаква той да е следващият. Димата Руснака дори получава конкретно предупреждение след разстрела в комплекса Арт Декор на булевард. Симеоновско шосе. Той знаеше, че предстои чистка и се опитваше да се измъкне от положението, като изпревари събитията. Подготвяше бизнес в Аржентина, разказва един от близките му приятели. Обработка BTR да предатър 2020 погребението на Дмитрий Минев. Промоция на страх. Така определя погребението на Димата Роснака един от журналистите, получили задачата да отразят събитието на централните Софийски гробища. 6. Страх на показ и в големи количества. Армията лохранители от нисшия състав заема позиции на входа на вечния дом в Орландовци още от сутринта на 28 октомври 2004 година. Офицерите, здрави мъжаги с бронежилетки, слушалки в ушите и пистолети на кръста, обграждат църквата още на обяд. По алеите патрулират момчета в черно с бинокли в ръце. Други стоят на пост зад дървета и храсти навсякъде из тъжния парк. На входа униформени и цивилни от частна на охранителна фирма спират всеки и го разпитват подробно къде отива. Следва щателна проверка на багажа на случайните хора. До поклонението пред ковчега на Руснака в 13 часа се допускат само хора с покани. Журналисти и други дръзнали да опитат да влязат между гробовете, са спирани и връщани безапелационно и нелюбезно. Районът около храма е тотално блокиран. Наблизо се забелязват две полицейски патрулки. Но и те стоят извън гробището. Близо 200 души си вземат последно с Богом с димата. Най-известни между тях са съдружниците му Маргина и Пашата. Знаете ли новината? Мафията превзе гробището. С тези думи се обръща в този ден към труд наша известна актриса. И разказва, в Орландовци в момента е почерняло от мъже с черни дрехи, Стъмни очила и голи глави. Те не пускат пиле да прехвъркне през входа. Погребват някой си техин. И не позволяват на никой друг да навести близките си покойници. Аз отивах с роднини на гроба на татко. На три крачки от входа двама ни спряха. Не може, връщайте се, с неописуем тон. Огледах се за полицай. Пукнат няма. А тия с черните якета, зад всеки храст. Отворих уста да протестирам, а една жена ме сбута с лакът. Не дейте се разправя, госпожа. Знаете кои са тия? Кои са тия? Бе. Сещам се, че са все главни мутри. И ги гониш, Обе. Да не ги гръмне някой. То тяхна си работа. Ама къде е държавата? Излиза, че мутрите у нас са по-силната власт. Аз съм живяла в най-силните години на мафията в Италия. Ама такова чудо не съм ни чула, ни видяла. Драконовските мерки за сигурност на погребението на Роснака предизвикват гняв у десетки граждани но нито един не подава жалба в полицията против своеволието. С други думи, държавата подвива опашка на орландовци. Ако изключим факта, че МВР по-късно отнема лиценза на охранителната фирма в ТА, с мотив, че на гробищата е превишила правата си. Демонстрацията на дебеловрата сила е доста много значителна в условията на изтичащия мандат на царското правителство, при което за три години в МВР генералите от трима станаха 17. Няма арестувани за разстрела на Руснака, Казва днес от вътрешното ведомство. Изглежда, няма и да има. Престъпление без наказание 7. Ако го бяха осъдили по-рано за някое от многобройните му дела, сега нямаше да е под земята, коментира убийството на Димата Роснака Бойко Борисов. Дмитрий Русевич минев на няколко пъти попада в ръцете на Мевере, но винаги се умява да излезе чист от ситуацията. Така на 24 октомври 2004 година куршумът, изпратен по Роснака, убива човек с чисто досие. Освен в описаната по-горе гангстерска война през 1993-1994 година, Димата Роснака още няколко пъти е задържан в МВР и пускан след това. На 22 ноември 2000 г. криминалисти от 7 римско РПО в София арестуват Димата Роснака и висъджията Димитър Димитров Маймуняка. Три дни по-рано в районното управление се оплаква 37-годишен столичанин, че е нападнат от двама непознати. Това станало на 18 ноември около 17 часа в близост до Макдоналдс в ЖК Младост. Под предлог, че е откраднал лек автомобил Ауди, двамата нападатели му нанасят жесток побой. Пострадалият е настанен веднага в пирогов, с три щупени ребра и множество контузии. Впоследствие се оказва, че побойниците са Димата Руснака и Митко Маймоняка. На пръв поглед двамата са врагове – Дмитрий Минев, Еортак с Красимир Маринов Маргина, а Димитър Димитров – Маймоняка, убит на 28 януари 2002 г. след атентат. Е близък до Георги Илиев и отговаря за връзките на ВИС с митниците чрез контактите си с Шинка Манова. Последствие разследването доказва, че Димата Роснака и Маймоняка работят заедно по много проекти. Делото за хулиганство след побоя на 37-годишния мъж обаче е прекратено година след инцидента. Месец след побоя в младост някой слага бомба под колата на Димата Роснака. На 28 декември 2000 година, бронираният джип на Сикаджията е взривен, но той не е в автомобила си по това време. Друга проява на бурния нрав на димата Руснака се свързва с името на фолк изпълнителя Азис, певецът за малко да бъде изнасилен от другирания до безпаметност димата Роснака преди години. Случката се разиграва в столичния клуб Планета, където Сикаджията е обичал да разпива с шумни компании до зори. За пикантния случай още се носят легенди в подземния свят. Самият Дмитрий Минев се хвалил, че можел да опъне яко той е папагал. Ази за малко да бъде публично унижен от димата Руснака. Певецът не скрива, че за него смъртта на мафиота не е скръбна вест. Към 2.30 часа след полунощ Роснака и аверите му отиват в планета, където участие има Азис. Димата е солидно почерпен с алкохол и нашмъркан с кокаин. Свидетели разказват как Дмитрий седнал в едно от сепаретата и поръчал Азис да дойде на масата му. Певецът тутък си изпълнил поръчката, страхувайки се да не яде бой от агресивната мутра. Ей, ти сега на какъв се правиш? Гей ли си, мъж ли си, какъв си? Казал Роснака и накарал изпълнителя да седне в скута му пред погледа на любовницата му и десетината охранители. Азис със сълзи на очи се примолил на мутрата да не го унижава публично. Димата обаче настоял певецът да седне на крака му и да му пее на ушенце хитовете си. В един момент Роснака го изблъска грубо и разпореди. Я да дойдат сервитьорите и да ми направят параван. Той ще го наеба пред всички и ще го снимам с камера. Настана суетня притеснени келнери се струиха в шпалир около масата, а димата си разкопча панталона. Певецът се разрева от шока и падна на колене пред мутрата с молба да не го унижава. Разказват присъстващи на грозната сцена и описват как Руснака бил безмилостен и тръгнал да му смъква гащите. Ази се спасен в последния момент от мъжа на Ивайла Бакалова Румен Гайтански вълка, който идва случайно в кръчмата. Той бил приятел на Руснака и се приближил до масата като видял какво зверство се готви да извърши сикаджията. Валка го разобедил и направил знак на Васко от Костинброд да се изнася на секундата от заведението. Димата беше страшилището на кръчмите. Всички певци трепереха от него, веднъж беше на косъм да изнасили и камелия. Много мразаше ромите, непрекъснато се гавраше с тях. Спомня си музикант от оркестъра на най-клуб. Възмутени си спомнят и разказват още как веднъж димата едва не пребил от бой певеца от оркестър Китка Штилиян. Той го извикал на масата си да му пее. Внезапно обаче хванал главата му и я заврял в чинията си с салата. Абе, ето на това му викат мазен циганин, казал димата и посочил на сатрапезниците си плувналото фолио лице на ромския музикант. След убийството на Руснака. Аз изправи следния коментар пред свои приятели. Господ е чул молбите ми. Молил съм се на Бог този изверг да бъде убит. НЕСЕО СИК ГАРДОВЕ 8 Месеци след убийството на Димата Роснака гръмват няколко скандала, свързани с неговото име. Първо се оказва, че Дмитрий Минев е имал карта на секретен служител в МЕВЕРЕ, а в последствие се разбира, че охранителите му са добре обучени гардове от НСО. В тази връзка журналистът Явор Дачков прави разследване във Вестник 7, озаглавено ГЕН. Владимиров държи с информация политици и мутри. От текста на Явор Дачков стават известни много неща за преплитането на мафията с държавните институции. Огромен скандал разтърсва не се, о след като става ясно, че няколко от служителите на службата работят частно за радиоводещия Боби Цанков и Ваня Червенкова, която вестници представят като бизнес-дама. Последните двама стават известни, след като срещу тях са извършени покушения а Цанков е подсъдим и за измами в особено големи размери. Новината съобщава самият шеф на службата ГЕН, Димитър Владимиров, и добавя, че освен уличените частници от службата са уволнени още няколко служители заради съмнение и липса на доверие за предоставяне на класифицирана информация. Скандалът далеч надминава рамките на НСО, защото се оказва, че сред освободените служители са хора от екипите, които пазят или возят първите трима държавни мъже. Президента Георги Парванов, премьера Симеон Сакско председателя на Народното събрание Огнян Герджиков, както и главния прокурор Никола Филчев. Не се оточнява какво точно се разбира под липса на доверие за предоставяне на класифицирана информация, но става ясно, че някои от уволнените са уличени във връзки с фигури от подземния свят. Не се разбира и точният брой на хората, срещу които текат проверки. Според едни, то е 13, според други 18, а според трети около 40. Запознати с работата на охранителната служба твърдят тогава, че ако бъдат изгонени всички, които работят при мутрите, няма да има кой да пази държавните мъже. Както вече стана дума, скандалът избухва след изявление на ген Владимиров. Той се опитва да ограничи щетите, като пръв вади информацията пред медиите и прехвърля цялата отговорност на набедените си служители. От неговите интервюта зрителите, читателите и слушателите трябва да останат в впечатлението че той е точно толкова изненадан от скандала, колкото и те. Ген Владимиров категорично твърди, че никога не е познавал никого от подземния свят. Според източници обаче, преди време генералът е пращал свои служители при един от собствениците на футболен клуб Славия и един от босовете на СИК с молба да остави в отбора неговия син Владимир Димитров Николов, който не се е представил особено добре като вратар. Пак според тях Ген Владимиров редовно е ходил на мачовете на Славия, и там е виждал свои подчинени да охраняват видните представители на Сик, Маджо, Маргина и покойните Димата Роснака и загиналия при атентата в сградата на Бул Инс Стоил Славов. Запознати с управленските нрави на Владимиров твърдят, че неговата стратегия е да уволнява провинили се служители само ако има опасност от разгласа в медиите. Не е завярване, че ръководството на служба за сигурност не знае за извънработните занимания на своите служители особено ако си има предвид схемата. Тя е много проста. Служителите на НЕСЕО са привлекателни за босовете на подземния свят по няколко причини. Имат служебна карта и законно регистрирано оръжие. Никой от служителите на реда не ги спира, а колите, които управляват, могат да бъдат ползвани за пренос на всякакви пратки – оръжие, наркотици и така нататък. Няма школа, която да обучава охранители. Колкото и да е парадоксално, в НЕСЕО момчетата влизат неподготвени, Мнозина ги вземат направо от казармата, други – от военните училища, а едва след няколко години придобиват професионална квалификация. След като навлязат в занаята с парите на българските дънакоплатци, те биват ползвани наготово от мутрите. Най-важното в случая е обмяната на информация – от държавата към престъпниците и от престъпниците към държавните институции. Това е сложна и двойна игра, в която въобще не е ясно къде минават границите между едните и другите. Факт е, че шофьорът, който вози главния прокурор, чува всичко, което се говори в колата му и знае до най-малката подробност къде ходи Филчев и с кого се среща. Вечерта отива при някой от големите престъпници и му разказва в детайли ежедневието на обвинител номер едно до най-малката подробност. На другата сутрин обратното. Обвинител номер едно слуша как е прекарал нощта видният престъпник и така нататък. Едва ли толкова опасна игра е възможна без протекцията на Ген. Владимиров. Запознати с работата в службата твърдят, че той не само че знае за всичките си служители, които работят за мутрите, но и извлича за себе си максималната информация, която тези връзки могат да дадат. Според източници, добре запознати с нравите и традициите в НСО, връзките между държавни охранители и престъпния свят не датират от месеци, а от самото начало на прехода. Например, първата охрана на Илия Павлов е създадена изцяло от служители на бившето обо. Излишно е да казваме, че информацията е най-голямата сила. С това може да се обясни и дългата несменяемост на ген Владимиров. Той винаги излиза сух от огромните гафове и инциденти със смъртни случаи, които стават по време на неговото управление. Много важно е да стане ясно, че никой от служителите в НСО не може да работи в извънработно време без одобрението най-малко на преките си началници. Те са хората, които правят графиците в службата. За да работиш извън нея, трябва да си свободен от график. Едва ли мутрите ще се съобразяват с графика на НСО, за да ползват услугите на охранителите само когато те не пазят Герджиков. За да могат да работят и за двете страни, охранителите трябва да синхронизират ангажиментите си. Това може да направят само офицерите, които съставят графиците в службата. Срещу съответно заплащане тази хармонизация не е особен проблем относно заплащането е ясно, че въпреки сравнително високите за страната си заплати, служителите на НСО съвсем не вземат достатъчно, за да са подсигурени. Повечето от тях са момчета, които не са родени в София. Живеят в столицата на свободен найем, а мнозина са вече семейни с по едно-две деца. 600-700 лева не могат да покрият и най-елементарните им нужди. А по закон, те не могат да извършват никаква друга дейност, която да им подсигурява допълнителен доход нито почтена, нито непочтена. Това е професия, при която си залагаш живота срещу пари, а и отговорността да охраняваш държавните институции и техните представители е огромна. Вече стана дума и за информацията, която е недопустимо да излиза извън рамките на службата. С малко пари тези неща не могат да се осигурят. Има обаче и друг проблем. Той е свързан с тенденциозното ръководене на службата именно в тази посока. Очевидно е, че от така организираното и ръководено не се имат сметка единствено групировките и тайните центрове на властта. Впрочем, скандалът с уволнените служители насочва прожекторите към службата, която винаги е била в сянка. Но историята и е много показателна за тайните механизми, по които е осъществен българският преход. Версии за убийството на Димата Роснака. Полицаи проверяват особено старателно версията, че Руснака умира в поредна битка за преразпределението на наркопазарите но признават същевременно, че в масивите на Несе Боб няма безспорни доказателства, той да е печелил приживе от търговия с кокаин, хероин или амфетамин 9. Според слухове, които може и да се смятат за достоверни, Дмитрий Минев държал така наречения чечено-ингушетска връзка в наркодоставките. Контролирал морския път на дрогата през пъти. Хероинът пристигал от с кораби, натоварени с метали и въглища и през наши пристанища отпътувал за Западна Европа. Димата има и друга широко известна връзка по руска линия. Тази с другия дима, Денис Тюркмен, зет на митичния търговец Фатик. След убийството на Дмитрий Минев, антимафиоти заявяват, че слагат лупа върху текущото напрегнато движение на диларите на дрога. Те отбелязват, че в бизнеса с коварния прах границите между СИК и ВИС са напълно размити. Имените търговци на опиати гравитират към едната или другата групировка в зависимост от финансовите си интереси непосредствено преди разстрела пред Upstairs, прочутите къро и таки, например, обръщат позицията си. Те заменят патрона си Мето Илиански. Има емблема за Вис. С нов покровител от средите на сикаджиите. Междувременно Мето изчезва безследно. Руснака имаше навика в подобни ситуации да се изказва непредпазливо, коментира Спетченге, запознато с досието му. Той си остана романтик от оная стара гвардия борци, които трудно приемат сегашната реалност. Тая, при която човешкият живот поевтиня до крайност. Друга версия, която ченгетата проверяват, е, че екзекуцията е поръчена от хора от самата групировка. От известно време между самите си каджи имало напрежение, тъй като спорели за различни сфери на влияние и най-вече за наследството на Поли Пантев. Столичен вестник дори заподозря, че убийството е разпоредено от Венци Стефанов, чието син изчезва безследно. Говори се, че детето на Стефанов е убито, на венци му било почущнато, че синът му е отвлечен по поръчка на димата руснака. Дали това е така, от МВР отказват да съобщят. Факт е, че Стефанов е бил един от разпитваните във връзка с следствието. Ченгетата са привикали за разпит и Красимир Маринов Маргина, както и младен Михалев Маджо. Според друга версия, убийството е поръчено от близки на убития шеф на ВИС Васил Илиев. Неодавна на роднините на легендарния борец е казано, че той е ликвидиран от Милчо Бонев Баймиле. Миле, и Дмитрий мине в Димата Роснака. В разстояние на няколко месеца и двамата сикаджи са разстреляни. Версия, която ме вере, също проверява. Замесва името на провинциална групировка. Роснака искал да разширява влиянието си по Черноморието, което не се понравило на хора с позиции по тези места. Все повече в публичното пространство се налага и друга мълва, че съществува параполицейски център, който чисти бизнеса в България от знакови фигури с неясно минало, свързани с рекет и завладяване със сила на територии за печелене на пари. Стоил Славов, Милчо Бонев и Дмитрий Минев са именно такива. Те са част от една групировка, на която е помогнато да проходи в началото на 90-те години. Тези, които са дали финансите, а това са българи, живеещи в чужбина и свързани с бившите тайни структури на българската държава, сега си връщат влиянието, твърдят анализатори, свързани с сегашните структури за сигурност. Тези, които са управлявали и умножавали парите, вече не са нужни. Те са петно за бизнеса в България. В Евросъюза, според стратегията на центъра страната, трябвало да влезе прочистена. Отчита се, че дълго време държавата ги е понасяла и оставила да се развиват, въпреки че е имала възможност да ги ликвидира като економически субекти. Това време вече е минало. Някои слухове, няколко истини. Дългогодишната война между групировките Вис 2 и Сик се води на няколко фронта, в това число и на интимния. Защото, оказва се, най-голямото унижение, което можеш да нанесеш на врага си, е да преспиш с половинката му и след това да разгласиш историята в целия подземен свят. Георги Илиев, например, се среща в дискотеката си Думби с Дарина Павлова точно в периода, в който Илия Павлов е смятан за най-богатия и могъщ българин а при споменаването на мултигруп треперят дори и политиците. Главният дори не крие епизодичните си интимни срещи с госпожа Мулти, а градската легенда донася, че при една от срещите им той умишлено разкъсал бутиковите дрехи на Дарина и варишката на часовника и спомен за страстното им преживяване. И все пак най-шокиращата кражба на чужда жена е случаят със съпругата на сикаджийския бос Дмитрий Минев. Димата Руснака. Димата си има официална любовница и не обръща много внимание на съпругата си. Тя е заточена в Америка, където гледа детето им. От време на време се връща в родината, тъй като все още не е получила статут на свободна. От наранените чувства на госпожа Минева се възползва един от най-приближените хора на Георги Илиев – Боби Чекаров. Русокосият атлетичен мъж минава за един от секс-символите на ВИЗ-2. Той неизменно е в компанията на виседжийския бос, и всекидневно вилне е споредната силиконова красавица. Боби Чакъров, известен с прякора си травестита, си поставя за цел да преласти съпругата на Димата Роснака. След продължително ухажване крепостта е превзета, Чакъров дори успява да навие жената на сикаджийския бос да пътува с него на Малдивите. Естествено, скоро след победата на Боби травестита историята се разчува където трябва. Боби се обажда на приятеля си Георги Илиев, който го награждава с часовник Патек Филип и разгласява историята. Моето момче мина жената на Димата Роснака. След случая Боби Къров спира да се движи сам и с нощ на София. Висъджиите подозират, че ще последва шумно отмъщение от страна на СИК, още повече, че близкият до Димата Роснака Красимир Маринов Маргина публично се заканва. Ще скопие шута на Жоро. Учудващо. Но Дмитрий Минев запазва хладнокръвие, като твърди, че вече нямал нищо общо със съпругата си, и тя била свободна да прави каквото си поиска. Въпреки това Роснака мисли вариант за отмъщение и накрая идеята му се избистря. По това време Георги Пехливанов, едно от момчетата на Поли Пантев, всяка нощ голяе в столичния клуб Червило. Бизнесменът, известен с близките си връзки с СИК, често се засича в заведението със съпругата на Георги Илиев, Мая, която редовно купонясва с приятелки в ритъма на любимия си хаос и електронна музика. Като легенда се разказва как Димата Руснака предлага на Жоро Пехливанов 50 000 долара, за да свали Майя Илиева. Тя те харесва покания на вечеря. Навива Дмитрий Минев приятеля си Пехливанов. Той обаче отказва с мотива, че държи на семейството си и че след това ще спечели за свой смъртен враг Георги Илиев. Жоро ще ме гони цял живот. С тия 50 000 долара колко време ще поддържам охраната си. Отказва офертата да ухажва Майя Илиева Георги Пехливанов. Така или иначе, Боби Чакъров се измъква безнаказано след интимната история с една от знатните дами на СИК. Не без последствия обаче. Остава конфликтът между някогашния приближен до Георги Илиев, Косио Самоковеца с братя Маргини заради Цеци Красимирова. Фаталната манекенка е открита за модния подиум от агенцията на жени Калканджиева Визаж и дълго време е в добри отношения с големия Маргин и с Димата Роснака. Когато Цеци се залюбва с Косио Самоковеца и двамата купонясват в ескейп, Боят в заведението става именно заради нея. Красимир Маринов отива на масата да я поздрави. Косио му сочи среден пръст, а един от гардовете му налита на Маргина. Димата Роснака пък се хвърля в боя, за да защити Маргина. По друг случай, с който се свързва името на Дмитрий Минев, криминалисти проговарят три години след смъртта му. Димата Роснака е истинският поръчител на отвличането на сина на Венцислав Стефанов, Димитър, разкриват криминалистите за похищението на наследника на един от най-близките хора до младен Михалев Маджо. Първоначалната версия на Венци Стефанов и хора от неговото обкръжение е, че зад похищението на сина му стоят братя Маргини. Съмненията на шефа на футболния клуб се засилват и след разговор с младен Михалев Маджо, който също е на мнение, че Красимир и Николай Маринови са организирали отвличането. Отиди и целуни ръка на Маргина да ти върне сина, препоръчва Маджо на съдружника си Венци Стефанов. Дни по-късно обаче става ясно, че не маргините са организирали отвличането на 23 годишния Димитър. Братята се кълнат, че спазват желязно свое правило. Никога не посягат на деца и на жени, тъй като самите те имат наследници. Според слухове заради Цеци Красимирова се разиграва масовото сбиване в дискотека Escape. Познавам се от години с Красимир и знам, че той няма участие в това. Маргина има три деца, за него семейството е нещо свято. Той се познаваше с Митко и помагаше на сина ми, когато отиде да учи в Гърция. Някой се опита да направи интрига между нас, като пусна слуха, че Красимир Маринов е поръчал похищението. Той няма нищо общо с това. Ние с него не сме имали никога търкания, помагали сме си, бяхме заедно, когато Славия стана шампион на България през 1995 година. Коментира в интервю Венцислав Стефанов. Оказва се, че похищението е поръчено от Димата Руснака. С изпълнението се заема бандата на Асен Петров Шаки. Дмитрий Минев поръчва отвличането на синът на Венци Стефанов, за да вкара интрига между банкера и покровителя му младен Михалев Маджо и да захрани с свежи пари престъпната група на Шаки. Два дни след отвличането на Димитър Стефанов, похитителите обявяват исканата сума за откуп. Венцислав Стефанов обаче не разполага с поисканите пари, Успява да събере само малка част от тях за няколко часа. С пари му помага младен Михалев, а предварителният сценарий на Димата Роснака проработва. Маджо слага ръка върху почти цялото недвижимо имущество на Венцислав Стефанов. В случая с отвличането на 23-годишния Димитър важна роля, със своето бездействие, играе и полицията. Виши Ченгета прикриват бандата на Шаки. Полицията прекратява на втория ден подслушването на телефона. От който е инкасирано обаждането до Венцислав Стефанов с искане за откуп с мотив, че той е бил изключен. Виш полицай цинично пуска версията, че Венци Стефанов прави инсценировка, тъй като искал да отмъсти на съпругата си, с която е в развод. Версията дори е публикувана в някои вестници. Три месеца след отвличането на Димитър, тарторът на групата за отвличания Асен Петров Шаки, е ликвидиран. На 31 август 2004 година. Шаки е застрелян в пункт на Еврофутбол заедно с полицая Кирил Живков. Слухове се носят и относно предателството на маргините към Руснака. Харватинът Робърт Матанич, работил за сикаджийския бос Бай Миле, дава неочаквана насока на процеса срещу братя Маргини. Килърът от бившата Югославска република има шанс да се спаси от тежка присъда, ако свидетелства срещу босовете от СИК Красимир и Николай Маринови Маргините. Преди време двама български топ следователи пътуват за сръбския град Неготин, за да водят преговори с Харватина. Носи се упорит слух, че нашите служби са предложили сделка на Матанич по подобие на тази с Велин Добрев моториста, пропей срещу Маргините и ще си на свобода. На Матанич е предложено да бъде включен към делото срещу босовете от СИК като защитен свидетел, но по-вероятната развръзка, според запознати, е харватинът да бъде включен към мегаделото за убийството на Баймиле. Роберт Матанич твърди, че поръчката за Димата Роснака е дошла от хора, близки до братя Маргини. Роберт Матанич е бивш бодигард на Милчо Бонев. Престъпникът от харватска е част от фабриката за мокри поръчки. Организирала няколко публични разстрела на знакови фигури от родния Андърграунд. Матанич бяга от България през 2004 година след като е обявен за общо национално издирване. Харватинът плаща 10 000 евро рушвет на митнически служител, за да го изведе нелегално от България. Робърт Матанич е заловен от сръбската полиция на 25 февруари 2005 година в хотел в град Неготин. Харватинът не издържа на напрежението, след като научава, че убийци от Сърбия са по петите му и се барикадира в хотел и не с крайна. Матанич вади пистолет и стреля, заплашва да убие невинни хора, ако при него не пристигнат топченгета от Белград. След 10 часови преговори с местната полиция, харватският килър се предава. Бившият бодигард на Бай Миле разкрива пред Драгица Сингурлович от окръжния съд в Неготин, че е участвал в пет поръчкови убийства. Матанич пристига в София през 2003 година с съдействието на босненеца Здравко Шагол, бизнес партньор на Бай Миле. Влиятелният сикаджия наема Роберт Матанич за свой охранител а по-късно в София пристигат още няколко хървати: Даниел Миланович, Емил Изич, Винко Кокич и Амир Мафалол. «Баймиле беше в добри отношения с братя Маргини и ние работехме и за тях», казва в показанията си пред сръбските съди Роберт Матанич. В показанията си Матанич твърди, че Баймиле често търсил от него преценки и съвети как да бъдат ликвидирани определени хора в България. Наемниците получавали пари, за да внасят по отработен канал оръжия. Автоматични пушки, пистолети и муниции били вкарвани от Харватска и Босна през Сърбия в България. Матанич разкрива, че получил поръчка от Бай Миле да ликвидира Евгений Стефанов женята и след като я изпълнил, получил 250 000 евро. Впоследствие Харватинът участвал в разстрелите на Николай Зарев Данкина, Димитър Христов Митко Малкия и Бранимир Григоров Бранко, Първият мъж в живота на Майя или е вайкомец на младен Михалев Маджо. Една от задачите на хърватската група за мокри поръчки била да следят и проучат маршрута на сикаджийския бос Георги Пехливанов. След смъртта на Поли Пантев Пехливанов завзел част от авуарите и имотите му и отказвал да дели с другите лидери на трибуквената групировка. Най-сензационните разкрития, направени от Роберт Матанич, обаче са свързани с убийството на Дмитрий Минев Димата Роснака. Килърът ликвидира съдружника на маргините и маджо от жилището на депутата от НДСВ Димитър Димитров, който купил апартамента няколко месеца по-рано, но не го обитавал, тъй като искал да му направи ремонт. Според твърденията на Матанич, поръчката за Димата Роснака е дошла от хора, близки до братя Маргини. Убийството на Дмитрий Минев е подготвено старателно и за сикаджията е дошъл наемник от Харватска, който никога преди това не е стъпвал в България. Задачите на другите харвати били да покрият наемника, да подготвят района за убийството и да разузнаят до най-малки детайли навиците на Руснака. Нашите спецслужби също имат данни, че Дмитрий Минев е имал търкания с братя Маргини във връзка с общ бизнес. Чрез Румен Гайтански вълка, Димата Руснака участвал като акционер в построяването на мола до хотел Хемус. Седмици след убийството на Дмитрий Минев, молът е продаден за 90 милиона евро. Роднините на мъртвия не получават никакъв дивиденд. Звезда, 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 Руснака не успява да опази живота си, въпреки засилените мерки за сигурността си. Той е поредният, който не оцелява и намира смъртта си в жестоката битка за власт и пари в годините на българския преход. Животът на Дмитрий Минев в дати. 19 юни 1965 г. Дата на раждане на Дмитрий Минев. 1987 до 1991 година живее в САЩ след бягство от България заради дело. 1996 година отваря първата си фирма Антен Експорт. 1997 година основава фирма Кардинал А по-късно е закрита от Софийски градски съд през 1998 година. 16 ноември 1993 година. участва в масов Боев Дескрим заради което срещу него са повдигнати обвинения. 12 ноември 2003 г. Задържане за разпит заради състояла се престрелка в дискотека Escape 2003 г. Обявен е от пресата за най-известния накоплатец в страната. 24 октомври 2004 г. Дмитрий Минев е убит. Звезда, звезда, звезда. В книгата си използвани документални сведения от МВР, прокуратурата, бизнес указатели, частни информационни източници правно-информационни системи и материали за масова информация. Труд. 24 часа. Монитор. И сега. 1. Отказ от книгата на Слави Ангелов. 9 мм. 2. Отказ от книгата на Слави Ангелов. 9 мм. 3. Отказ от книгата на Слави Ангелов. 9 мм. 4. Отказ от книгата на Слави Ангелов. 9 мм. 5. Отказ от книгата на Димитър Злаков. Откуп. 6. Отказ от книгата на Анна Заркова Големите убийства. 7. Отказ от книгата на Димитър Златков Смъртта на големите босове. 8. Отказ от книгата на Димитър Златков Смъртта на големите босове. 9. Отказ от книгата на Анна Заркова Големите убийства.